Отново натисна с меча и Даян пак изпищя. Иса продължаваше да ме държи. «Още не, господарю!» – прошепна той, още не. Щитовете, препречили вратата на замъка, бяха вдигнати и Сийноин излезе навън. Носеше тъмна пелерина, закопчана на врата. «Пусни детето», спокойно каза тя на Лавейн. «Ще я пусна, когато ти дойдеш при мен», отвърна Лавейн. «Моят крал иска да сподели твоята компания». «Твоят крал ли?» попита Сийноин. «И кой е този крал?» Тя много добре знаеше, че и войници бяха нападнали дома и тази нощ. Щитовете им достатъчно ясно показваха това, но не искаше да улеснява Лавейн в нищо. «Крал Ланселот», отговори Лавейн. «Крал на белгите и крал на Домнония». Сийноин придърпа на металото около себе си. «И какво иска крал Ланселот от мен?» попита тя. Зад нея, в пространството зад замъка, осветено до някъде от горящия склад, се виждаха и други копиеносци на Ланселот. Бяха взели конете от конюшните ми и сега наблюдаваха сблъсъка между Сийноин и Лавейн. «Тази нощ, леди», обясни Лавейн, «моят крал си взе булка», Сийноин вдигна рамене. «Значи няма нужда от мен. Булката, леди, не може да даде на моя крал привилегиите, които се полагат на мъжа в брачната нощ. Вместо нея ти ще трябва да доставиш удоволствие на моя крал. Отдавна му дължиш тази чест». «Освен това», добави Лавейн, «сега вече си вдовица. Имаш нужда от друг мъж». Мускулите ми се изопнаха и Иса отново ме сграбчи над лакътя. Един от сакските гвардейци близо до Лавейн беше неспокоен. И Иса безмълвно ми предлагаше да изчакаме, докато се успокои. Сийноин отпусна за миг глава. После отново вдигна поглед. «Ако дойда с вас, ще пуснете ли дъщеря ми?» попита мрачно тя. «Да», обеща Лавейн. «И всички други», махна Сийноин с ръка към замъка. «И тях ще пощадим», кимна Лавейн. «Тогава освободете дъщеря ми», поиска Сийноин. «Ела първо тук», отвърна Лавейн, «и доведи Мерлин». Даян горитна с голите си пети, но той натисна меча към гърлото й и тя застина. Покривът на склада се срути сред безброй искри и горящи сламки, литнали в нощта. Някои от тях паднаха върху сламения покрив на замъка и замъждукаха там. За сега дъждовната вода, попила в сламата, предпазваше замъка, но знаех, че скоро покривът щеше да пламне. Отново бях готов за атака, но тогава зад Сийноин се появи Мерлин. Видях, че брадата му пак бе сплетена на плитки. Той носеше големия си жезъл и беше по-изправен и по-мрачен от когато и да било през последните години. Обгърна Сийноин с дясната си ръка през раменете и погледна Лавейн. «Пусни детето», заповяда той. Лавейн поклати глава. «Ние направихме магия с брадата ти, старче, ти нямаш власт над нас. Тази нощ, докато нашият крал се забавлява с принцеса Сийноин, ние ще си направим удоволствието да ти сменим вярата. Елате при мен и двамата», нареди той. Мерлин вдигна жезъла и го насочи към Лавейн. «При следващото пълнолуние», каза Мерлин, «ти ще умреш край морето. И ти, и брат ти. И двамата ще умрете, а писъците ви ще се носят по вълните за вечни времена. Пусни детето», Нимю тихо и съска зад мен. Беше взела моето копие от земята и бе вдигнала кожената превръзка на челото. Ужасната празна дупка на изваденото й око зееше. Лавейн изобщо не се развълнува от предсказанието на Мерлин. «При следващото пълнолуние», отвърна му той, «ще варим в бича кръв кичури от брадата ти, а душата ти ще предадем на червея от Анун», изплю се Лавейн. «Хайде, идвайте и двамата», озъби се той. «Освободи дъщеря ми», настоя Сийноин. «Когато се приближите, ще я пусна». Сийноин и Мерлин тихо заговориха помежду си. Моруена изплака вътре в замъка и Сийноин се обърна към нея да я утеши. След това хвана Мерлин за ръка и двамата тръгнаха към Лавейн. «Не така, леди», викна и Лавейн. «Моят господар Ланселот иска да отидеш при него гола. Моят господар иска да минеш гола през страната, гола през града и да влезеш гола в леглото му. Ти го опозори, леди, и тази нощ той ще ти върне този позор стократно». Сийноин спря и се вторачи в него.
но Лавейн само притисна меча към гърлото на Даян, детето изохка от болка и Сийноин инстинктивно скъса брошката, която придържаше на металото на раменете й. Дрехата се смъкна в краката й. Отдолу Сийноин бе облечена с проста бяла рокля. «Свали роклята, лейди», заповяда Лавейн с дрезгав глас. «Сваляй я или дъщеря ти умира». Тогава се втурнах. Изкрещях името на Бел и се втурнах като луд. Хората ми нападнаха заедно с мен. От замъка не излязоха и други, когато видяха белите звезди по щитовете ни и сивите вълчи опашки на шлемовете. Нимю също атакува с писъци и вой. Видях как редицата на вражите копиеносци се огъна, отстъпвайки с ужас. Тичах право срещу Лавейн. Видя ме, позна ме и замръзна ужасен. Беше се направил на християнски свещеник, на врата му висеше разпятие. По онова време беше опасно да яздиш из Домнония, облечен като друид, но друид или християнин Лавейн трябваше да умре. Изкрещях името на своя бог и налетях върху Лавейн. От някъде изникна сакски гвардеец. Острието на брадвата му проблесна, отразила пламъците, докато той замахваше към главата ми. Отбих брадвата с щита и ръката ми се разтресе от силата на удара. Плъзнах Хюелбейн напред, завъртях острието му в корема на сакса и освободих оръжието си. От раната се изсипаха черва. Исса беше убил друг сакс, а Скарач, свирепата ирландска съпруга на Исса, бе излязла от замъка с огромно ловно копие и сега довършваше с него ранен сакс. Нимю също заби копието си в корема на някакъв мъж. Някой замахна с копие към мен, отбих удара му и забих Хюелбейн в тялото му. Огледах се обезумял за Лавейн и го видях да тича, стиснал Даян в ръце. Опитваше се да стигне до брат си зад замъка. Но пред него изкочиха мои копиеносци, отрязаха му пътя и той се обърна назад. Видя ме и хукна към портата. Държеше Даян като щит. «Искам го жив!» Изревах аз и хукнах след него през осветения от огъня хаос. Друг сакс се изпречи пред мен, крещейки името на своя бог. Пресеках вика му с Хюелбейн, който потъна в гърлото му. Исса викаше, предупреждавайки за появата на нови врагове. И сам чувах тропота на копитата. Онези, които пазеха зад замъка, препускаха към нас, за да спасят другарите си. Динас, облечен с черно свещеническо расо като брат си, бе начело на атаката, размахал гол меч в ръката си. «Спрете ги!» – викнах аз. Чувах писъците на Даян. Врагът изпадаше в паника. Те бяха повече от нас, но внезапната поява на копиеносци от черните недра на нощта бе разкъсала сърцата им на парчета, а и едно като Нимю, пищяща и свирепа, с окървавено копие в ръце, сигурно им е приличала на страшен нощен тълъсъм, дошъл да вземе душите им. Всички бягаха в ужас. Лавейн чакаше брат си близо до горящия склад и все още държеше меча на гърлото на Даян. Скарач, съскаща като Нимю, държеше копието си срещу него, но не смееше да рискува живота на дъщеря ми. Някои от хората на Ланселот се катереха по палисадата, други тичаха към портата. Едни бяха убити в сенките между колибите, други се спасиха, тичайки край ужасените коне, които изтрополяха край нас и изчезнаха в нощта. Динас яздаше право срещу мен. Вдигнах щита си, стиснах Хюелбейн и закрещях предизвикателства. В последния момент той завъртя коня си и замахна с меча към главата ми. Но само мина покрай мен и се насочи към брат си, наведе се от седлото и подаде ръка на Лавейн. Скарач отскочи от пътя на коня, точно когато Лавейн скочи в спасителната прегръдка на Динас. Пусна Даян и тя се изтърколи далеч от него. Хукнах след коня. Лавейн се бе вкопчил в брат си, който на свой ред отчаяно стискаше седлото и юздите, докато конят препускаше в галоп. Крещях им да спрат и да се бият, но близнаците продължиха лудия си бяг към черните дървета, където се бяха скрили оцелелите им другари. Проклинах душите им. Стоях на портата и ги наричах червеи, страхливци, същества на злото. Дерфел, повикаме Сийноин. Дерфел, престанаха да проклинам и се обърнах към нея.
Жив съм, казах аз. Жив съм. О, Дервел, изтена тя и едва тогава видях, че Синуин държеше Даян и че бялата рокля на Синуин вече не беше бяла, а червена. Изтичах към тях. Даян се бе свила в ръцете на майка си. Изпуснах меча, дръпнах шлема от главата си и паднах на колене край тях. Даян, прошепнах. Любов моя, видях как душичката и мъждука в очите. Тя ме видя, наистина ме видя. Видя и майка си преди да умре. Погледна ни за миг и малката й душа отлетя, тихо като разперени в мрака криле, безшумно като пламък на свещ, изгасен от полъха на вятър. Прискока върху седлото на брат си Лавейн, бе отрязал гърлото й и сега малкото й сърчице се отказа от борбата за живот. Но преди това тя наистина ме видя. Знам, че ме видя. Видя ме и тогава умря, прегърнах и нея, и майка й заплаках като дете. Плачех за моята малка хубава Даян. Бяхме взели четирима пленници, освен ранените. Единият беше от Сакската гвардия, другите трима бяха белги. Мерлин ги разпита и когато свърши, аз посякох и четиримата на парчета. Заклах ги. Убивах, изпълнен с бесен гняв. Плачех и убивах. Сляп за всичко друго, освен за тежкия Хюелбейн в ръцете си и за празното удовлетворение, което чувствах, докато сечах къс по къс плата им. Един по един, пред моите хора, пред Синуин, пред Норуена и Серен, насякох и четиримата мъже, и когато всичко свърши, Хюелбейн бе мокър от върха до дръжката, а аз продължавах да сека безжизнените им тела. Ръцете ми до лактите бяха подгизнали в кръв, яростта ми можеше да запълни целия свят, но не можеше да върне моята малка Даян. Исках да убивам още хора, но ранените врагове вече бяха убити. Като нямаше вече на кого да отмъщавам, така както си бях кървав, отидох при ужасените си дъщери и ги прегърнах. Не можех да спра сълзите си, те също. Притисках ги, сякаш моя живот зависеше от техния. След това ги отнесох при Синуин, която продължаваше да люлее мъртвото тълце на Даян. Нежно разделих ръцете на Синуин и ги поставих върху раменете на живите и деца. Вдигнах тълцето на Даян и го понесох към горящия склад. Мерлин дойде с мен. Той докосна челото на Даян с жезъла си и кимна. Време е, казваше ми Мерлин, да оставим душата на Даян да пресече моста на мечовете. Но преди това я целунах. После положих тялото й на земята и с ножа си отрязах голям кичур от златната й коса, който грижливо поставих в джоба. След това я вдигнах, целунах я за последен път и хвърлих трупа й в пламъците. Косата й, малката й бяла рокля пламнаха с ярки пламъци. Засилете огъня, викна Мерлин към хората ми. Засилете го! Те разкъсаха една от колибите и превърнаха огъня в пещ, която трябваше да превърне тялото на Даян в нищо. Душата й вече отлиташе към новото си тяло от сянка в отвъдния свят, погребалната й клада ревеше в нощта, а аз стоях на колене край пламъците с празно опустошена душа. Мерлин ме повдигна. Трябва да вървим, Дервел. Знам. Той ме прегърна и ме задържа в прегръдките си като баща, утешаващ сина си. Ако бях успял да я спася, тихо каза Мерлин. Ти опита. Промълвих аз и се проклех, задето толкова дълго се бях мотал в Инисуидрин. Да вървим! Потупа ме нежно Мерлин. Много път ни чака до зори. Взехме малкото неща, които можехме да носим. Аз смених окървавената си ризница с по-хубавата плетена ризница с златните пръстени по краищата. Серен взе три котенца в една кожена турба, Мороена взе хурка и вързоп с дрехи. А Синуин приготви чанта с храна. Бяхме всичко 8 души – копиеносци, семейства, слуги и роби. Всеки от тях бе хвърлил в погребалната клада по някакъв малък дар, най-вече парченца хляб. Но Голидин, слугата на Мерлин, хвърли в пламъците върбовата лодчица на Даян, за да може тя да си я кара из потоците и езерата в отвъдния свят. Синуин, която вървеше между Мерлин и Малейн, друида на Конеглас, попита какво става с децата в отвъдния свят. Играят, каза Мерлин с цялия си предишен авторитет. Играят под ябълковите дървета и ви чакат.
ще бъде щастлива там, увери я и Мален. Той беше висок, слаб и прегърбен млад човек, носеше стария жезъл на Юрует. Изглеждаше потресен от ужасите на изминалата нощ и очевидно се плашеше от мръсната и окървавена Нимю. Превръзката за окото й бе изчезнала, а косата й висеше порвиснала и сплетена. След като разбра какво очаква Даян, Синуин дойде при мен. Аз все още се измъчвах и се обвинявах, задето се бях задържал толкова дълго да гледам брачната церемония на Ланселот, но Синуин вече беше по-спокойна. Така е било писано Дерфел, каза тя. Сега тя е щастлива, а и ти си жив. Хванаме Синуин за ръка. Казаха ни, че си мъртъв. И ти, и Артур. И той е жив, уверих я аз. Вървях мълчалив след двата бели силуета на друидите. Един ден дадох глас на мислите си аз, ще намеря Динас и Лавейн. Смъртта им ще бъде ужасна. Синуин стисна ръката ми. Бяхме толкова щастливи, промълви тя. Отново бе започнала да плаче. Опитах се да намеря думи, да я утеша, но никой не можеше да ни обясни, защо боговете ни бяха отнели Даян. Зад нас пожарът в Армиц Хол ревеше и пращаше огнени пламъци към черното небе. Сламенният покрив бе пламнал и огънят изпепеляваше целия ни предишен живот. Вървяхме по една извиваща край блатото пътечка. Луната се бе изплъзнала от облаците и хвърляше сребриста светлина върху тръстиките и върбите и върху плитката на браздена от вятъра вода. Отивахме към морето, но изобщо не бях помислил какво ще правим, стигнем ли брега. Хората на Ланселот щяха да ни търсят, това бе повече от сигурно. Трябваше да намерим някъде убежище. Мерлин разпита пленниците преди да ги избия и сега разказа на Синуин и на мен каквото бе научил. Голяма част от това вече знаехме. Мордред бил убит по време на лов, но един от пленниците твърдял, че кралят бил убит от бащата на изнасилена от Мордред девойка. Говорело се, че Артур е мъртъв и затова Ланселот се обявил за крал на Домнония. Християните го приветствали с радост, вярвайки, че Ланселот е техният нов Йоан Кръстител, човекът предизвестил първото идване на Христос на земята, точно както Ланселот щял да предизвести неговото второ пришествие. Артур не умря, уточних аз мрачно. Трябваше да умре и аз трябваше да умра с него, но заговорът не успя. И как така Ланселот е разбрал толкова бързо за смъртта му, след като аз видях Артур само преди 3 дни, не е разбрал, спокойно отбеляза Мерлин. Само се е надявал, че всичко върви по план, аз се изплюх. Това е работа на Сенсъм и на Ланселот, гневно заключих аз. Ланселот вероятно е организирал убийството на Мордред, а Сенсъм нашето. Сега Сенсъм си има желаното християнско кралство, а Ланселот има Домнония. Само дето ти си жив, тихо се обади Синуин. И Артур е жив, добавих аз. А ако Мордред наистина е мъртъв, тогава тронът принадлежи на Артур. Само ако разгроми Ланселот, отбеляза сухо Мерлин. Разбира се, че ще разгроми Ланселот, презрително заявих аз. Сега Артур е слаб, предупреди ме внимателно Мерлин. Десетки от хората му са избити. Всички от охраната на Мордред са мъртви, както и копиеносците от Каер Кадарн. Се и хората му са избити в Иска, а ако не са мъртви, бягат. Християните са се надигнали, Дерфел. Чувам, че бележили къщите си със знака на рибата и хората. Във всяка къща, която не носи този знак, били избивани, Мерлин продължи да върви в мрачно мълчание. Прочистват Британия заради идването на техния бог, добави той след малко. Но Ланселот не е убил Сеграмор, казах аз, надявайки се това да е вярно, а Сеграмор има цяла армия. Сеграмор е жив, увери ме Мерлин и след това ми поднесе най-лошата новина за тази ужасна нощ. Но е бил нападнат от Сердик. Струва ми се, продължи той, че Ланселот и Сердик са се споразумели да си поделят Домнония. Сердик ще вземе пограничните земи, а Ланселот ще управлява останалите. Нямаше какво да кажа. Струваше ми се непонятно. Сердик бе навлязъл в Домнония, а християните се бяха надигнали, за да поставят Ланселот на трона. И всичко бе станало толкова бързо, за няколко дни, а ние не бяхме доловили никакво предизвестие,
за онова, което се е готвело, преди да напуснем Домнония. Имаше предизвестия, обади се Мерлин, прочел мислите ми. Имаше, но никой от нас не ги възприе сериозно. Кой се интересуваше от това, че няколко християни си рисуват риби по стените на къщите си? Кой обръщаше внимание на техните истерии? Дотолкова свикнахме с гръмките приказки на техните свещеници, че никой вече не слушаше какво точно приказват. И кой от нас повярва, че техният Бог ще дойде в Британия след 4 години време? Имаше предизвестия, Дерфел, навсякъде около нас, ала ние бяхме слепи за тях. Но това не е причината за целия този ужас. Сенсъм и Ланселот го причиниха, изръмжах аз. Свещения съд го донесе, поправи ме Мерлин. Някой го използвал Дерфел и е освободил силата му. Подозирам, че свещения съд е Одинас и Лавейн, но те не знаят как да го контролират, затова разляха ужаса му по тази земя. Вървях и мълчах. Севърнско море вече се виждаше. Сребристо-черна подвижна повърхност под гаснещата луна. Синоин тихо плачеше и аз я хванах за ръка. Открих кой е баща ми. Опитах се аз да я отклоня от мъката й. Едва вчера разбрах това. Твоят баща е Айл, спокойно каза Мерлин. Аз зяпнах. Как разбра? По лицето ти, Дерфел. Тази нощ, когато се втурна през портата, само мечото на металото ти липсваше. Иначе беше досущ като него. Усмихна ми се Мерлин. Аз те помня като сериозно малко момче, което само пита и се мръщи. А тази нощ ти се появи като воин на боговете, ужасяваща грамада от желязо и стомана с щит и вълча опашка. Вярно ли е това? Попита ме Синоин. Да, признах аз и се изплаших от начина, по който можеше да реагира на това. Но нямаше защо да се страхувам. Тогава Ел трябва да е велик мъж, каза тя убедено, усмихна се тъжно и добави. Лорд принц, стигнахме до морето и завихме на север. Нямаше къде другаде да отидем, освен в Гуент или в Поис, където лудостта все още не се беше разпространила. Но изведнъж пътеката свърши. Пред нас имаше само кал, върху която прииждащия прилив разбиваше до бяло вълните си. От едната ни страна бе морето, а от другата – блатата на Авалон. Струваше ми се, че сме попаднали в капан, но Мерлин ни убеди да не се безпокоим. Починете си, каза той. Скоро ще дойде помощ. Мерлин погледна на изток, където над хълмовете зад блатата се бе появила ивица бледа светлина. Зазорява се. Нашата помощ ще дойде, щом се покаже слънцето, обяви той и седна да поиграе с Серен и нейните котенца. Ние легнахме на пясъка до вързопите си, а нашият менестрел Пирлик запя любовната песен на Раянон, любимата песен на Даян. Синоин плачеше, прегърнала Моруена, а аз, вперил поглед в неспокойното море, мечтаях за отмъщение. Слънцето изгря, обещавайки още един прекрасен летен ден над Домнония. Само че в този ден облечени в желязо конници щяха да бродят из страната и да ни търсят. Най-накрая свещения съд бе използван, християните се струпаха под знамето на Ланселот, над страната се стелеше ужас, цялото дело на Артур бе поставено на карта. Онази сутрин ни търсеха не само хората на Ланселот. Селата и смочурището бяха чули за станалото в Армиц Хол. Бяха разбрали също, че отвратителната церемония Финис Уидрин е била християнска сватба. А всеки враг на християните беше приятел на блатните хора, затова техните лоткари, ловци и следотърсачи започнали да кръстосват тресавищата и да ни търсят. Намериха ни 2 часа след изгрев слънце и ни поведоха на север по пътеките през блатата, където никой враг нямаше да посмее да ни последва. Вечерта вече бяхме излезли от блатата и бяхме близо до град Абона, откъдето тръгваха кораби за Силурия, натоварени с зърно, грънци, кала и олово. Отряд на Ланселот охраняваше направените от римляните пристани по реката, но хората бяха малко и пръснати на голямо разстояние. Имаше не повече от 20 копиеносци, които наблюдаваха корабите. При това по-голямата част от войниците бяха полупияни от плечкосан товар с медовина. Избихме ги всички. Смъртта вече беше идвала в Абона,
защото върху калния бряг на реката лежаха телата на десетина езичници. Фанатизираните християни, които бяха убили езичниците, вече си бяха отишли, за да се присъединят към армията на Ланселот. А хората, останали в града, бяха много наплашени. Разказаха ни какво се беше случило в града, заклеха се, че са невинни за смъртта на убитите, после залостиха вратите си, всичките белязани с знака на рибата. На следващото утро, щом придойде приливът, ние отплавахме за Иска в Силурия, крепост на река Уск, където някога Ланселот направи първия си дворец като крал на Силурия. В лодката си Инуин седна до мен. Странно е как войните идват и си отиват заедно с кралете, каза тя. Как, не проумях аз. Тя вдигна рамене. Утър умря и веднага започна война, която продължи чак докато Артур уби баща ми, после настана мир. Сега Мордред дойде на трона и пак избухна война. Той е като сезоните Дерфел. Войната идва и си отива. Синуин отпусна глава на рамото ми. И какво ще стане сега? Попита тя. Ти и момичетата ще отидете на север, в Каерсус, а аз ще остана тук и ще се бие. Артур ще се бие ли? Попита Синуин. Ако Гуинивия е убита, отговорих аз. Ще се бие, докато не остане нито един жив враг. Горката Гуинивир, промълви Синуин. И горкият Гуидър, добави тъжно. Тя много обичаше сина на Артур. Ако стирахме в река Уск, най-сетне в безопасност на територия, управлявана от Мюрик. Оттам тръгнахме пеш към Буриум, столицата на Гуент. Гуент беше християнска страна, но не беше заразена от лудостта, която вилнееше в Домнония. Гуент вече си имаше крал християнин и може би това обстоятелство бе достатъчно да поддържа спокойствието на народа. Мюрик хвърли вината върху Артур. Той трябваше да унищожи езичеството, каза ни Мюрик. Защо кралю господарю? Питах аз. Самият Артур е езичник. Христовата истина е ослепително очевидна, бих казал аз, заяви Мюрик. Ако някой не може да разбере приливите на историята, сам си е виновен за това. Бъдещето принадлежи на християнството, лорд Дерфел, а езичеството е минало. То пък едно бъдеще, презрително и сумтях аз. Щом на историята и остават само още 4 години. Тя няма да свърши след 4 години. Възмути се Мюрик. Ще започне. Когато Христос отново се върне на земята, лорд Дерфел, започват славни дни. Ние всички ще бъдем крале, всички ще се радваме и ще бъдем благословени. С изключение на нас езичниците. Естествено, все някой трябва да има фада. Но за вас все още има време да приемете истинската вяра. И двамата с Синуин отклонихме поканата му да ни покръсти, а на следващата сутрин Синуин замина за пояс заедно с Моруена, Серен и други съпруги и деца. Ние, копиеносците, прегърнахме семействата си и ги изпратихме на север. Мюрик им даде отряд да ги придружи до пояс. Аз също отделих шестима от моите хора, като им заповядах да се върнат на юг, веднага щом предадат жените под охраната на Кунеглас. Поиският друид Малейн също тръгна с жените, но с нас останаха Мерлин и Нимю, чието желание да намерят свещения съд отново се бе разпалило, като в дните, когато бродехме по тъмния път. Крал Мюрик пътува с нас до Глевум. Глевум беше домнонски град, но точно на границата с Гуент и неговите стени пазеха земята на Мюрик, затова той, доста разумно, бе поставил гарнизон от свой копиеносци там, за да е сигурен, че размириците в Думнония няма да се разпространят и на север в Гуент. Трябваше ни половин ден, за да стигнем до Глевум и там в голямата римска зала, където Утър проведе своя последен велик съвет, заварих моите хора, тръгнали с Артур, когато аз отидох да търся майка си, войните на Артур и самия Артур. Той ме видя да влизам в залата и изразът на облегчение, който се изписа на лицето му, бе толкова трогателен, че ми потекоха сълзи. Моите копиеносци, пътували с Артур, радостно завикаха. Известно време разменяхме приветствия и новини. Аз им разказах за Рамиц Хол, изброих загиналите мъже, уверих хората си, че съпругите им са живи и здрави. После погледнах към Артур.
убиха Даян, промълвих аз. Даян, повторих и сълзите ми отново потекоха. Артур ме изведе от залата, сложил ръка на раменете ми. Тръгнахме към укрепленията на Глевум, където всички бойни платформи вече бяха заети от хората на Мюрик с техните червени наметала. Артур ме накара да му разкаже всичко от начало, от момента, в който се разделихме при кръста на Кадок, докато ние, оцелелите от Армиц Хол, се качихме на кораба в Абона. Динас и Лавейн, мрачно произнесе той. Измъкна Екскалибур и целуна сивото острие. Твоето отмъщение е и мое, каза той официално и прибра меча в ножницата. Известно време мълчахме облегнати на стената и загледани към широката долина на юг от Глевум. Всичко изглеждаше така спокойно там. Тревата бе почти готова за сенокос, а сред покаралата царевица грееха алени макове. Чул ли си нещо за Гуинивир? Наруши тишината Артур. Долових отчаяние в гласа му. Не, господарю. Той потръпна, но се овладя. Християните я мразят, тихо отрони той, после съвсем неочаквано за него докосна желязото поддръжката на Екскалибур, за да се предпази от зло. Тя има охрана, господарю. Опитах се да му вдъхна надежда. А и дворецът ти е край морето. Ще избяга, ако види, че я грози опасност. Къде? В Бруслян ли? Ами ако Сердик изпрати кораби. Артур затвори за миг очи, после тръсна глава. Можем само да чакаме вести. Попитах го за Мордред, но не беше чул нищо повече от нас. Сигурно е мъртъв, мрачно предположи той. Защото ако бе избягал, досега да е стигнал до нас. Беше разбрал нещо за Сеграмор, но новините бяха лоши. Сердик му е нанесъл много тежък удар. Превзел е Каер Амбра и Калева. Сега обсажда Кориниум. Преди това Сеграмор успял да увеличи гарнизона на Кориниум с 200 души. Така че ще могат да издържат поне още няколко дни. Но храната им ще свърши до края на месеца. Изглежда пак сме във война. И смя се той дрезгаво. Ти излезе прав за Ланселот. Какъв слепец съм бил. Мислех го за приятел. Нищо не отговорих, само го погледнах и с изненада забелязах, че косата на слепоочията му бе посребряла. На мен все още ми изглеждаше млад, но ако някой го беше срещнал, тогава за първи път сигурно щеше да прецени, че вече е на средна възраст. Как можа Ланселот да доведе Сердик в Думнония? Разгневи се Артур. Как можа да насърчи лудостта на християните? Просто иска да бъде крал на Думнония. Вдигнах рамене аз. И има нужда от техните копия. А Сенсъм иска да бъде неговият главен съветник, неговият кралски ковчежник и всичко друго. Артур потръпна. Наистина ли мислиш, че Сенсъм е планирал убийството ни в долината на Кадок? А кой друг? Попитах аз. Бях убеден, че именно Сенсъм първи свърза рибата от щита на Ланселот с името на Христос и именно Сенсъм бе докарал до лудост религиозната ревност на християните, които отвориха пътя на Ланселот към трона на Думнония. Съмнявах се дали Сенсъм наистина вярваше в неизбежното завръщане на Христос, но със сигурност искаше да притежава безгранична власт, а Ланселот беше неговият кандидат за трона на Думнония. Успееше ли Ланселот да задържи трона? Всички нишки на властта щяха да се върнат обратно в лапите на мишия господар. Опасен е този дребен кучи син, казах аз ядно. Трябваше да го убием преди 10 години. Горката Моргана въздъхна Артур. После смръщи вежди. Къде сбъркахме Дерфел? Ние ли? Възмутих се аз. Ние нищо не сме сбъркали. Така и не разбрахме какво искат християните, но какво ли можехме да направим, дори и да бяхме разбрали? Те нямаше да приемат нищо друго, освен пълна и окончателна победа. Ние нищо не сме им направили. Календарът ги подлуди. Тая 500-на година. А аз се надявах, че сме излекували Думнония от лудости. Дадохме им мир, господарю, казах аз. И мирът позволи на лудостта им да се развихри. Ако през всичките тези години се бяхме били с саксите, цялата енергия на християните щеше да отиде в битката за оцеляване, но вместо това ние им дадохме възможност да разпалят идиотизма си. Артур вдигна рамене. А сега какво ще правим? Сега ли? Погледнах го аз. Ще се бием? С какво? Мрачно попита той. Сердик
е вързал ръцете на Сеграмор. Конеглас ще изпрати копиеносци, сигурен съм, но Мюрик няма да участва. Няма ли? Разтревожих се аз. Но нали се закле при кръглата маса? Артур тъжно се усмихна. Как ни преследват клетвите, Дерфел? А в тези тъжни дни, мъжете като че ли дават клетви с толкова лека ръка. И Ланселот се закле при кръглата маса, нали? Но както казва Мюрик, след като Мордред е мъртъв, няма Цасус Белли. Латинската фраза прозвуча мрачно в устата му. И аз си спомних как Мюрик използва същите думи преди битката в долината Лък и как Кълхуч се бе подиграл с ерудицията на краля, правейки се, че не разбира какво се бели, попита той тогава. Но Кълхуч ще дойде, казах аз. Ще дойде да се бие за земята на Мордред, вдигна вежда Артур. Съмнявам се да се бие за теб, господарю. Защото ако Мордред е мъртъв, ти си кралят. Той посрещна това с горчива усмивка. Крал на какво? Наглевом ли? Засмя се той. Имам теб, имам Сеграмор, имам и там каквото ми даде Конеглас, а Ланселот има цяла Домнония и Сердик. Повървяхме мълчаливо. После той ме погледна с крива усмивка. Е, имаме един друг съюзник, макар и да не можем да го наречем приятел. А Ел се е възползвал от отсъствието на Сердик и си е взел Лондон. Може пък той и Сердик да се избият помежду си. Аел ще бъде убит от сина си, а не от Сердик. Артур ме погледна недоумяващо. Какъв син? Това е проклятието, а аз съм сина на Аел. Той спря и се вгледа в мен да се увери, че не се шегувам. Ти? Попита невярващо. Аз, господарю. Наистина ли? Кълна се в честа си, господарю. Аз съм син на твоя враг. Все още не сваляше поглед от мен. После започна да се смее. Смееше се високо и искрено, чак се разплака. Изтри сълзите си с ръка и поклати глава развеселен. Скъпи Дерфел! Само да знаеха Утър и Аел. Утър и Аел, големите врагове, а техните синове – приятели. Съдбата е неумолима. Аел може и да знае, казах аз, спомняйки си как внимателно ме бе окурил, задето не бях потърсил Арс. Сега той е наш съюзник, вдигна рамене Артур. Независимо дали искаме или не. Освен ако решим да не се бием. Да не се бием ли? Ужасих се аз. Понякога единственото, което ми се иска. Тихо каза Артур. Е да си върна Гуинивир и Гуидър и мирно да заживее с тях в някоя малка къщурка. Даже се изкушавам да положа още една клетва, Дерфел, ако боговете ми върнат семейството, никога вече да не ги безпокоя. Ще си намеря къща като твоята в Поис, помниш ли? Кумисав, казах аз и се зачудих, как изобщо можеше да му мине на Артур през ума, че Гуинивир може да бъде щастлива на такова място, точно като Кумисав, кимна той замечтано. Рало, няколко ниви, един син, когото да възпитавам, крал, когото да уважавам и песни вечер край огнището. Той се обърна и отново се загледа на юг. Източно от долината се издигаха стръмни зелени хълмове, а хората на Сердик не бяха много. Далеч от тези хълмове. Уморен съм от всичко това. Промълви Артур и ми се стори, че едва сдържа сълзите си. Само си помисли, Дерфел. Всичко, което направихме. Всичките пътища, съдилища и мостове, които построихме, всичките спорове, които разрешихме и цялото благоденствие, което постигнахме, всичко това унищожено от една религия. От една религия, плютой отвъд укрепленията. Нима си струва да се биеш за Домнония, струва си да се биеш за душата на Даян, казах аз. И докато Динас и Лавейн са живи, аз ще се бия. Моля се, господарю, да няма смърт, за която да отмъщаваш. Но все пак ти трябва да се биеш. Ако Мордред е мъртъв, ти си кралят, а ако е жив, трябва да изпълним клетвата си. Клетви, сърдито каза Артур. Сигурно си спомни какво бяхме говорили за клетвите край морето, когато Изолда трябваше да умре. Клетви, повтори той. Но единственото, което ни бе останало, бяха именно клетвите, защото клетвите бяха нашият пътеводител във време на хаос, а сега в Домнония бе настъпил хаос. Защото някой бе освободил силата на свещения съд и бе предизвикал ужаса, който заплашваше да погълне всички ни.
Звезда, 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 онова лято Думнония беше като гигантска табла за игра, а Ланселот още с първото хвърляне бе заел половината от нея. Остави долината на Темза на саксите, но останалата част от страната бе негова. Благодарение на християните, които се биеха всеотдайно за него, само защото на щита му имаше изобразена риба, техният мистичен знак. Мисля, че Ланселот беше християнин колкото и Мордред, но мисионерите на Сенсъм бяха разпространили своето хитро послание и за горките измамени християни в Думнония Ланселот бе претече на Христос. Ланселот не бе спечелил всички точки. Заговорът му срещу живота на Артур се бе провалил, а докато беше жив Артур, Ланселот бе в опасност. Същия ден, в който аз пристигнах в Глевум, той се опита да изчисти таблата за игра. Опита се да спечели цялата игра. Изпрати конник с обърнат щит и стрък имел, привързан към върха на копието. Вестоносецът канеше Артур в Дунсейнач, древно земляно укрепление на няколко мили южно от Глевум. Съобщението гласеше още същия ден Артур да отиде в тази стара крепост. Неговата безопасност била гарантирана, но той можел да вземе със себе си колкото иска копиеносци. Заповедният тон на посланието почти предизвикваше отказ, но в края на съобщението се казваше, че там Артур ще получи новини от Гуинивир. Ланселот сигурно е знаел, че това обещание ще изкара Артур от Глевум. И наистина час по-късно той напусна крепостта. С него тръгнахме още 20 души, всички в пълно бойно снаряжение под палещото слънце. Над стръмните хълмове, които се издигаха източно от широката Севърнска долина, се носеха големи бели облаци. Можехме да тръгнем по пътищата, които се виеха през онези хълмове, но там имаше много удобни места за засада. Затова ние тръгнахме по римския път на юг по долината, който минаваше през нивята Сръж и Ечемик, изпъстрени с алени макове. След час завихме на изток и дълго време вървяхме край жив плет, побелял от цветовете на глога. После пресякохме поляна почти готова за коситба и стигнахме до обраслия с трева склон на хълма, където се издигаше старата крепост. Подплашихме стадо овце, докато се катерехме нагоре. Склонът бе толкова стръмен, че аз предпочетох да сляза от коня и да го поведа за юздите. Тревата бе изпъстрена с цветове в розово и кафяво. На стотина крачки от върха спряхме. Аз продължих сам напред, за да се убедя, че не са ни поставили засада зад дългите покрити с трева укрепления. Задъхах се и потънах в пот, докато се изкача върху насипа. От другата му страна не се криеха врагове. Всъщност, древната крепост изглеждаше пуста. Единствените живи същества, които се мернаха, бяха два диви заека, изплашени от внезапната ми поява. Тишината на върха ми се стори подозрителна, но след малко сред ниските дървета, които растяха в северната част на укреплението, се появи самотен конник. Той носеше копие, което демонстративно хвърли на земята. Обърна щита си наопаки и слезе от коня. След него от горичката излязоха още десетина мъже. Те също хвърлиха копията, като да ме уверяваха, че ще спазят обещаното примирие. Махнах на Артур да се изкачи до укреплението. Конете на хората му се появиха край насипа и тогава Артур и аз тръгнахме напред. Артур беше с най-хубавата си ризница. Не идваше като молител, а като воин, блеснал с плочестата си сребърна ризница, а на шлема му се вееха красиви бел пера. От групата срещу нас също се отделиха двама души и тръгнаха да ни пресрещнат. Мислех, че ще видя самия Ланселот, но вместо него видях Борс, братовчет и велик боец на краля на белгите. Борс беше висок чернокос мъж с голяма брада и широки рамене, способен воин, който минаваше през живота като бик там, където неговият господар се промъкваше като змия. Нямах нищо против Борс, нито той против мен, но нашите кралски клетви ни задължаваха да бъдем врагове. Борс учтиво кимна за поздрав. Той носеше ризница, но другарят му беше облечен в свещеническо расо. Беше епископ Сенсъм. Появата му тук ме изненада, защото Сенсъм обикновено не взимаше страна открито. Затова си помислих,
че щом така и явно показва своята обвързаност с Ланселот, малкият господар на мишките вероятно бе съвсем сигурен в победата. Артур хвърли презрителен поглед на Сенсъм и се обърна към Борс. «Имал си новини за съпругата ми», каза Артур грубо. «Тя е жива», отговори Борс. «И е в безопасност. Синът ти също». Артур затвори очи. Не можеше да скрие облегчението си. В интерес на истината за момент, дори загуби дар слово. «Къде са те?» попита след като се посъвзе. «В морския дворец под стража». «И жени ли пленявате?» попитах аз презрително. «Те са под стража, Дерфел», отвърна Борс също така презрително. «Защото християните в Думнония избиват враговете си. А тия християни, лорд Артур, никак не обичат жена ви. Моят крал Ланселот е взел жена ви и сина ви под своя закрила. Тогава твоят крал и господар Ланселот може да ги изпрати на север и да нареди на стражата да ги придружи», предложи Артур с едва доловим сарказъм. «Не е», отсече Борс. Беше гологлав и под горещото слънце, по широкото му покрито с белези лице, се стичаше пот. «Не!» – заплашително сви очи Артур. «Имам съобщение за вас, лорд», каза Борс дръзко. «А то е следното. Моят крал и господар ви дава правото да живеете в Думнония с жена си. Ще се отнасят с вас с уважение, но при условие, че дадете клетва за вярност на моя крал». Борс замълча и вдигна поглед нагоре. Беше един от онези знаменателни дни, в които луната и слънцето си поделяха небето. Той махна към луната, която бе някъде в третата си четвърт. «До пълнолуние трябва да се представите пред моя крал и господар в Каер Кадарн. Може да дойдете с не повече от 10 мъже, ще дадете клетва и после можете да живеете спокойно под негова власт». Аз се изплюх, за да покажа какво мисля за това предложение. Но Артур вдигна ръка да укроти гнева ми. «А ако не дойда?» попита той. «Някой друг можеше и да се посвени да предаде такова съобщение, но не и Борс». «Ако не дойдете», отговори той, «моят крал и господар ще приеме, че е във война с вас и в такъв случай ще има нужда от всичките си войници. Дори от тези, които пазят жена ви и детето, та неговите християни». Врътна брадичка Артур към Сенсъм, да могат да ги убият. «Тя може винаги да се покръсти», вметна Сенсъм и стисна кръста, който висеше върху черното расо на гърдите му. «Аз ще гарантирам нейната безопасност, ако се покръсти». Артур се вторачи в него. След това съвсем целенасочено се изплю право в лицето му. Епископът се дръпна назад. Забелязах, че на Борс това му се стори много забавно и предположих, че великият боец на Ланселот не храни особено добри чувства към личния свещеник на краля. Артур отново се обърна към Борс. «Кажи ми за Мордред», настоя той. Борс сякаш се изненада от този въпрос. «Няма нищо за казване», заяви той след кратка пауза. «Той е мъртъв. Ти видя ли тялото му?» Борс се поколеба, после поклати глава. «Бил е убит от човек, чиято дъщеря е изнасилил. Не знам нищо повече от това. Освен, че моят крал дойде в Думнония, за да потуши бунтовете, разразили се след смъртта на Мордред». Тук Борс замълча, сякаш очакваше, че Артур ще каже още нещо, но никой не проговори. Затова той само погледна към луната и напомни: «Имате време до пълнолуние да решите». И се обърна да си върви. «Един момент», викнах аз и Борс отново се обърна. «А аз?» Той ме погледна право в очите. «Какво ти?» попита презрително. «Убиецът на дъщеря ми не иска ли и аз да му дам клетва за вярност?» «Моят крал не иска нищо от теб. Тогава му кажи, че аз искам нещо от него. Кажи му, че искам душите на Динас и Лавейн и дори това да е последното нещо, което ще направя на тази земя, аз ще взема тези души». Борс вдигна рамене, като че ли смъртта на близнаците нямаше никакво значение за него, и отново погледна към Артур. «Ще ви чакаме в Каер Кадарн, лорд», каза той и си тръгна. Сенсъм остана и започна да вика срещу нас, как Христос идвал и всички езичници и грешници щели да бъде пометени от лицето на земята преди този щастлив ден. Аз го заплюх и последвах Артур. Сенсъм тръгна по петите ни, продължавайки да крещи. Но изведнъж го чух да ме вика.
Не му обърнах внимание. Лорд Дерфел, викна той пак. Ти господар на курви, любовник на курви. Знаеше, че ще предизвика гнева ми с тези обиди, но най-малко от всичко искаше да ме гневи, просто искаше да привлече вниманието ми. Не исках да ви обидя, лорд, изломоти той бързо, щом се обърнах и тръгнах към него. Трябва да говоря с вас. Бързо. Той хвърли поглед, за да се увери, че Борс не може да ни чуе. После отново закрещя за покаяние, преструвайки се, че продължава своята проповед пред мен. Мислих, че вие с Артур сте мъртви, каза той тихо. Ти организира засадата срещу нас, обвиних го аз. Той пребледня. Кълна се в душата си. Дерфел, не съм аз. Не съм аз, прекръсти се Сенсъм. Нека ангелите да ми откъснат езика и да нахранят дявола с него, ако лъжа. Кълна се във всемогъщия бог, Дерфел, нищо не знаех за това. След тази лъжа той се огледа и тихо прошепна. Динас и Лавейн пазят Гуинивир в морския дворец. Помнете, лорд, че аз ви казах къде да ги намерите. Аз се усмихнах. Не искаш Борс да разбере, че ти си ми казал това, нали? Не, лорд, моля ви. Ето ти нещо, дето ще го убеди, че не си издайничил. Казах аз и нанесох такъв удар в ухото на мишия господар, че главата му сигурно е закънтяла като камбаната в неговото светилище. Той се просна на земята и запищя проклятия срещу мен, след като му обърнах гръб. Сега разбрах, защо Сенсъм бе дошъл в това укрепление на високия хълм, устремил се към небето. Господарят на мишките достатъчно ясно разбираше, че щом като е жив, Артур щеше да се противопостави на Ланселот, а никой не можеше с лека ръка да остане верен на господар, който си бе спечелил враждата на Артур. Сенсъм, също като жена си, искаше да ме направи свой длъжник. За какво беше всичко това? Попита Артур, когато го настигнах. Каза ми, че Динас и Лавейн са в морския дворец. Те пазят Гуинивир. Артур изпъшка, после погледна към избелялата от слънцето луна, виснала над нас. Колко нощи има до пълнолуние, Дерфел? 5, предположих аз. 6, Мерлин може да каже. След 6 дни трябва да реша. Артур спря и се вгледа в мен. Ще посмеят ли да я убият? Не, господарю, казах аз, надявайки се да съм прав. Няма да посмеят да ви превърнат в свой враг. Те искат да отидете да се закълнете, а после ще ви убият. След това вече може и нея да убият. А ако не отида, тихо промълви той, тя ще остане в ръцете им. А докато е в ръцете им, Дърфел, аз съм безпомощен. Имаш меч, копие и щит, господарю. Никой не може да те нарече безпомощен. Зад нас Борс и хората му се качиха на конете и се отдалечиха. Ние останахме още малко, загледани на запад от укрепленията на Дунсейнач. Оттам се разкрива една от най-красивите гледки в цяла Британия. Тичи поглед над Северн и дълбоко навътре в Силурия. Вижда се на цели мили от Дунсейнач. А от този висок връх всичко изглеждаше така слънчево, зелено и красиво. Земя, за която си струва да се биеш. А на нас ни оставаха 6 нощи до пълнолуние. 7 нощи, уточни Мерлин. Сигурен ли си? Попита Артур. Може и 6 да са, отстъпи Мерлин. Надявам се, не очаквате от мен да правя изчисления. Много е досадно. Доста често го правех за утър и почти винаги допуска грешка. 6 или 7, там някъде ще е. Може и 8. Малейн ще ги изчисли, обади се Конеглас. Той беше дошъл от поезд, докато ние бяхме в Дунсейнач. Беше довел и друида Малейн, който придружи Синуин и другите жени на север. Кралят на пояс ме прегърна и се закле да отмъсти на Динас и Лавейн. В свитата му имаше 60 копиеносци. След тях бяха тръгнали още 100. Конеглас очакваше и други отряди, защото се бе приготвил за война и щедро ни предоставяше всичките си войници. Неговите 60 войни сега седяха покрай стената на голямата зала в Глевум заедно с хората на Артур, докато господарите им говореха в центъра на огромното помещение. Само Сеграмор не беше тук, защото с остатъка от своята войска воюваше с Сердик край Кориниум. Мюрик обаче присъстваше,
неспособен да скрие раздразнението си, предизвикано от факта, че Мерлин бе заел големият стол за най-важната личност на масата. От двете му страни бяха седнали Конеглас и Артур Мюрик беше седнал срещу Мерлин в другия край на дългата маса. Останалите две места заемахме ние с Кълхуч. Той беше дошъл в Глевум заедно с Конеглас и появата му бе като полъх свеж въздух в задимена зала. Нямаше търпение да влезе в битка. Заяви, че след като Мордред е мъртъв, Артур е крал на Домнония, а Кълхуч е готов да защити трона на своя братовчет, дори ако трябва да гази в кръв до колене. Конеглас и аз поделяхме воинствените му настроения, Мюрик писукаше за благоразумие, Артур мълчеше, а Мерлин сякаш бе заспал. Едва ли спеше, защото забелязах, че се усмихва под мустак, но държеше очите си затворени и като че ли изобщо не ни слушаше. Кълхуч се отнесе с презрение към думите на Борс. Твърдеше, че Ланселот никога не би убил Гуинивир и че Артур трябваше само да поведе хората си на юг и тронът щеше да падне в ръцете му. Утре, обърна се Кълхуч към Артур. Тръгваме утре и след два дни всичко ще бъде свършено. Конеглас бе малко по-предпазлив, защото според него Артур трябваше първо да изчака и останалите копиеносци от Поис. Но Конеглас беше убеден, че щом пристигнат хората му, трябва да обявим война и да тръгнем на юг. Колко наброява войската на Ланселот? Попита той. Артур вдигна рамене. Без да броим хората на Сердикли, може би 300 души. Нищо работа, изрева Кълхуч. Ще ги избием преди закуска. И много фанатизирани християни, предупреди го Артур. Кълхуч изказа мнението си за християните, от което християнинът Мюрик започна да пелтечи от възмущение. Артур успокои младия крал на Гуент. Всички забравяте едно нещо, каза той тихо, че аз никога не съм искал да бъда крал и все още не искам. На масата за миг настъпи тишина, но някои от войните край стената тихо запротестираха при тези думи на Артур. Вече няма значение какво искаш ти. Наруши тишината около масата Кълхуч. Изглежда боговете са взели това решение вместо теб. Ако боговете искаха да бъда крал, щяха да наредят нещата така, че утър да се ожени за майка ми. Ти какво искаш всъщност? Викна отчаяно Кълхуч. Искам да си взема Гуинивир и Гуидър, тихо отговори Артур. И да видя Сердик разгромен, добави той преди отново да се вторачи в неравната повърхност на масата. Искам да живея като обикновен човек, продължи той. С жена си и сина си, в своя къща със стопанство. Искам мир, за първи път Артур не говореше за цяла Британия, а само за себе си. Не искам да се оплитам в клетви, не искам вечно да се разправям с амбициите на разни хора и не искам вече да съм съдник, който определя щастието на хората. Иска ми се да направя като крал Тюдрик. Да намеря едно зелено местенце и да заживея там. И да изгниеш там, обади се Мерлин, зарязал преструвките си. Артур се усмихна. Има толкова неща, които трябва да науча, Мерлин. Защо човек прави два меча от един и същ метал в един и същ огън, а пък единият? Става хубав, а другият се изкривява при първата битка. Има толкова много неразкрити неща. Той иска да стане ковач, обърна се Мерлин към Кълхуч. Това, което искам аз са Гуинивир и Гуидър, твърдо заяви Артур. Тогава трябва да дадеш клетва за вярност на Ланселот, убеди се Мюрик. Ако отиде в Каер Кадарн да се закълне, мрачно се намесих аз. Ще бъде посрещнат от 100 въоръжени мъже, който ще го убият като куче. Не и ако бъда придружен от крале. Всички зяпнахме, а той като че ли се изненада от нашето объркване. Крале ли? Обади се най-накрая Кълхуч. Артур се усмихна. Съмнявам се, че Ланселот ще се осмели да ме убие, ако крал Конеглас и крал Мюрик дойдат с мен в Каер Кадарн. Ако застане пред кралете на Британия, Ланселот ще трябва да говори, а започне ли разговор, няма начин да не стигнем до споразумение. Той се страхува от мен, но щом разбере, че няма от какво да се страхува, ще ме остави да живея. Ще остави и семейството ми. Отново настъпи тишина, докато премисляхме казаното. И пак Кълхуч се обади пръв,
по-точно зарева възмутен. И ти ще оставиш това копеле Ланселот да стане крал. Думите му бяха посрещнати с одобрение от копиеносците край стената. Братовчеде, братовчеде, опита се Артур да успокои Кълхуч. Ланселот не е зъл човек. Слаб е, мисля, но не зъл. Той няма планове, няма мечти, а само алчно око и бързи ръце. Грабва каквото му попадне, скътава го някъде и чака да се появи следващата възможност да грабне нещо друго. Сега желая смъртта ми, защото се страхува от мен, но след като разбере, че цената за моята смърт е твърде висока, ще приеме онова, което може да получи без нищо да дава. Ще приеме смъртта ти, глупако. Стовари и умрука си върху масата Кълхуч. Ще ти каже хиляди лъжи, ще те уверява в приятелство и щом твоите крале си заминат, той ще плъзне меч между ребрата ти. Ще ме излъже, разбира се, съгласи се Артур спокойно. Всички крале лъжат. Няма кралство, което да се управлява без лъжи, защото обикновено градим авторитета си на лъжи. Плащаме на менестрелите да превръщат дребните ни победи в велики триумфи и дори понякога сами започваме да вярваме на лъжите, които се носят от устата им. Ланселот с удоволствие би повярвал на всички тези песни за себе си, но истината е, че той е слаб и отчаяно се стреми да има силни приятели. Сега се страхува от мен, защото ме мисли за враг, но като разбере, че не съм негов враг, ще разбере и друго, че има нужда от мен. Ще има нужда от всеки мъж, ако иска да отърве Думнония от Сердик. А кой покани Сердик в Думнония? Възропта Кълхуч. Ланселот. И скоро ще съжалява за това, спокойно каза Артур. Той се възползва от Сердик, за да вземе каквото иска, но ще открие, че Сердик е опасен съюзник. Нима би искал да се биеш за Ланселот? Попитах аз ужасен. Ще се бие за Британия, твърдо заяви Артур. Не мога да карам хората да умират, за да стана това, което не искам да ставам, но мога да ги поведа на война за собствените им домове, съпруги и деца. За това се бия аз, за Гуинивир и за разрома на Сердик, а след като го разгромим, какво значение има кой управлява Думнония? Все някой трябва да управлява. Аз смея да твърдя, че Ланселот ще бъде по-добър крал от Мордред. Отново настъпи тишина. Хрътка и скимтя някъде в залата, кихна копиеносец. Артур ни огледа един по един и видя, че все още сме объркани. Ако се бие с Ланселот, ще имаме пак Британия от преди битката в долината Лък. Британия, в която ние се бием помежду си, вместо да воюваме с саксите. Тук има само един принцип и това е старото убеждение на Утър, че саксите трябва да се държат далеч от Севърнско море. А сега, продължи той енергично, саксите са поблизо до Севърн от когато и да било. Ако се бие за трон, който не искам, ще дам възможност на Сердик да превземе Кориниум, после и този град, а ако той наистина превземе Глевум, ще се вмъкне помежду ни. Ако се бие с Ланселот, саксите ще спечелят. Ще превземат Думнония и Гуент, а после ще тръгнат и на север към Поис. Точно така, изракопляска Мюрик. Аз няма да се бия за Ланселот. Гневно заявих аз и Кълхуч изракопляска пък на мен. Артур ме погледна с усмивка. Скъпи ми приятелю, аз и не очаквам ти да се биеш за Ланселот, но настоявам хората ти да се бият срещу Сердик. А цената, която ще предложа на Ланселот за помощта ти срещу Сердик, е той да ти предаде Динас и Лавейн. Взрях се в него. До този момент не бях разбрал колко далеч бе стигнал в разсъжденията си. Всички ние виждахме само предателството на Ланселот, а Артур мислеше единствено за Британия и за неотложната необходимост да държим саксите далеч от Севърн. Щеше да премахне враждебното отношение на Ланселот към себе си, да го застави да задоволи жаждата ми за отмъщение и да се заеме с разгрома на саксите. А християните, попита иронично Кълхуч, да не мислиш, че ще те оставят да се върнеш в Думнония. Тия копелета ще те посрещнат с погребална клада. Мюрик отново пискливо запротестира, но Артур го усмири. Религиозната ревност на християните ще се укроти, каза Артур. Той е като лудост. Щом се изтощат, ще се върнат по домовете си да събират парчетата на разбития си живот.
и когато Сердик бъде разгромен, Ланселот ще може да наложи мир в Думнония. А аз просто ще си живея със семейството и това е всичко, което искам. Конеглас се бе облегнал назад и зяпаше по останките от римските стенописи, красяли някога тавана на залата. Сега се изправи и погледна към Артур. Кажи ми пак какво точно искаш, тихо помоли той. Искам бритите да живеят в мир, каза Артур търпеливо. Искам да изтласкаме Сердик извън Думнония и да живея със семейството си. Конеглас погледна към Мерлин. Е, лорд, подкани той стареца да каже своята дума. Мерлин до този момент се занимаваше да връзва на възли две от плитките на брадата си и сега като че ли се стресна и бързо въведе ред в брадата си. Мисля, че боговете едва ли искат това, което иска Артур, каза той. Всички забравяте свещения съд. Това няма нищо общо със свещения съд, отсече Артур. Напротив, всичко идва от свещения съд, заяви Мерлин с внезапна твърдост. А свещения съд носи хаос. Ти искаш ред, Артур, и си мислиш, че Ланселот ще се вслуша в разумните ти доводи и че Сердик ще бъде победен от твоя меч. Но за в бъдеще твоят разумен ред, който съществуваше в миналото, вече няма да съществува. Ти наистина ли мислиш, че мъжете и жените ти благодаряха за това, че им даде мир? Те просто се отекчиха от твоя мир и сами си създадоха неприятности, за да премахнат досадата. Мъжете не искат мир, Артур, те искат развлечение, не скука, а ти се стремиш към скуката, както жадният към медовина. Твоят разум няма да победи боговете, те не биха го допуснали. Мислиш, че може да се промъкнеш в някое имение, да си направиш дом и да си играеш на ковач. Не, завъртя Мерлин глава с зла усмивка и вдигна дългия си жезъл. Даже в този миг боговете ти пращат неприятности. И Мерлин насочи върха на жезъла към входната врата на залата. Виж какво ти изпращат, Артур, син на Утър. Всички се обърнахме и видяхме Галахад да стои на вратата. Беше сплетена ризница, с меч на хълбука и опръскан скал до кръста. А заедно с него бе сакатият кръглолик нещастник, с шомбест нос, четинеста коса и рядка брада. Да, Мордред беше жив. Всички мълчахме изумени. Мордред влезе накуцвайки в залата, а малките му очички примигваха недоволни, че не го приветстваме. Артур седеше вторачен в своя господар. Знаех, че в този момент прекроява в главата си целият старателно измислен план, който току-що ни бе описал. Не можеше да има мир с Ланселот, защото бе жив кралят, на когото Артур се бе заклел да служи. Думнония все още си имаше крал и това не беше Ланселот. А Мордред? И той имаше клетвата на Артур. Хората се насъбраха около краля да чуят какво се бе случило. Галахад отстъпи встрани и дойде да ме прегърне. Слава на Бога, че си жив, възкликна той с трогателно облегчение. Аз се усмихнах на стария си приятел. Ти да не очакваш моите благодарности за това, че си спасил живота на нашия крал, попитах го аз. Все някой трябва да ми благодари, защото самият той не пожела. Той е едно неблагодарно малко животно, заяви Галахад. Само Бог знае защо точно той трябваше да оцелее, след като умряха толкова добри мъже. Лиурч, Бедуир, Дагонет, Блейс. Всички си отидоха, той изброяваше войните на Артур, които бяха убити в Дурновария. Вече бях чул за смъртта на някой от тях, но Галахад знаеше как бяха загинали. Бил в Дурновария, когато слухът за убийството на Мордред запалил бунта на християните, но Галахад се кълнеше, че сред бунтовниците имало и копиеносци. Той смяташе, че хората на Ланселот се били промъкнали в града, преоблечени като поклонници, пътуващи към Инис Уидрин, и че именно тези копиеносци ръководели клането. Повечето от хората на Артур бяха по кръчмите, каза Галахад. Така че нямаха големи шансове да оцелеят. Малцина наистина оцеляха, но само Бог знае къде са сега. Прекръсти се той. Това не е дело на Христос, Дерфел, знаеш това, нали? Това е работа на дявола. Галахад ме погледна с болка, дори изплашен. Вярно ли е това за Даян? Да, кимнах аз. Той безмълвно ме прегърна. Не беше женен и нямаше деца, но обичаше моите дъщери. Обичаше всички деца.
Динас и Лавей ни убиха, казах му аз. И още са живи. Моят меч е твой, заяви Галахад. Знам, ако това беше дело на Христос, Динас и Лавейн нямаше да служат на Ланселот. Върна се той на болезнената за него тема. Аз не обвинявам твоя бог, уверих го аз. Не обвинявам никой бог. Обърнах се да видя суматохата около Мордред. Артур крещеше за ред и тишина. Някой бе изпратил слугите за храна и дрехи, подходящи за краля, а другите се опитваха да чуят новините на краля. Ланселот не поиска ли да му се закълнеш във вярност? Попитах аз Галахад. Не знаеше, че съм в Дурновария. Бях при епископ Емрис и той ми даде монашеско расо, което нахлузих върху това, потупа с ръка плетената си ризница. После тръгнах на север. Горкият Емрис толкова е объркан. Мисли, че неговите християни са полудели и аз съм на това мнение. Може би трябваше да остана и да се бия, ама аз избягах. Чух, че ти, Артур, сте мъртви, но не повярвах. Тръгнах да ви търся, а вместо вас намерих нашия крал. Разправи ми, че Мордред бил на лов за глигани северно от Дурновария. Според Галахад, Ланселот бил изпратил хора да пресрещнат краля на връщане, но Мордред си бил харесал някакво селско момиче и докато той и другарите му свършат с нея, почти се стъмнило. Затова кралят окупирал най-голямата къща в селото и поискал да го нахранят. Неговите убийци чекали край северната порта на града, а на десетина мили от тях Мордред пирувал. По някое време вечерта хората на Ланселот решили да започнат клането, въпреки че кралят на Домнония успял неизвестно как да се измъкне от засадата. Разпространили слуха за смъртта му и използвали този слух, за да оправдаят узурпацията на трона от страна на Ланселот. Мордред научил за бунта, когато в селото пристигнали първите бегълци от Дурновария. Повечето от другарите на Мордред изчезнали. Селяните събирали кураж да убият краля, който бил изнасилил едно от техните момичета и откраднал от храната им. Мордред изпаднал в паника. Той и последните останали му приятели се преоблекли в селски дрехи и побягнали на север. Опитваха се да стигнат до Каер Кадарн, обясни Галахад, надявайки се там да намерят верни копиеносци, но се натъкнаха на мен. Аз бях тръгнал към твоята къща, но после чухме, че била изоставени и изгорена, затова го поведох на север. Видя ли Съкси? Той тръсна глава. Те са в долината на Темза, а ние я заобиколихме. Галахад се загледа в шумната тълпа около Мордред. И какво ще стане сега? Попита той. Мордред имаше непоклатими идеи. Беше се наметнал с взето назаем на метало и сега се тъпчеше с хляб и солено говеждо месо. Искаше Артур веднага да тръгне с войската на юг и щом Артур се опиташе да го прекъсне, той удряше с ръка по масата и повтаряше заповедта. Да не би да се отричаш от клетвата си. Кресна Мордред накрая, пръскайки недоздъвкани парчета хляб и месо срещу Артур. Лорд Артур се опитва да запази живота на своята жена и на детето си. Намеси се мрачно конеглас. Мордред го погледна с присвити очи. Това по-важно ли е от моето кралство? Ако Артур тръгне на война, обясни му конеглас. Гуинивир и Гуидър ще умрат. Значи нищо да не правим, така ли? Изпищя Мордред. Беше изпаднал в истерия. Сега мислим какво да правим, мрачно каза Артур. Мислите, викна Мордред и се изправи. Значи само ще си мислите, докато онова копе да управлява земята ми. Ти дал ли си ми клетва? Попита той Артур. И каква полза от тези мъже, ако ти няма да се биеш? Махна той към копиеносците, които бяха заобиколили масата. Ще се биеш за мен, това ще направиш. Клетвата те задължава. Ще се биеш, удари той по масата. Няма да мислиш. Ще се биеш, до гуша ми дойде. Може би душата на мъртвата ми дъщеря влезе в мен в този момент, защото почти без да мисля, тръгнах напред и свалих колана на меча. Извадих Хюелбейн, хвърлих го на земята, изгънах кожения колан на две. Мордред ме гледаше и немощно протестираше, докато приближавах. Никой не понечи да ме спре. Стигнах до своя крал, застинах за миг, после силно го ударих през лицето с двойния колан.
С това не ти връщам ударите, които ти ми нанесе, казах аз. Това е за дъщеря ми. А това, отново го ударих този път, още посилно, е задето не успя да изпълниш клетвата си да пазиш своето кралство. Копиеносците завикаха в знак на одобрение. Долната устна на Мордред трепереше, както на времето, когато трябваше да понася всичките тези тежки наказания като дете. Бузите му бяха почервенели от ударите, а под едното му око се появи струйка кръв. Той докосна с пръст кръвта и се изплю в лицето ми. «Ще умреш за това», обеща ми Мордред, после побеснял от гняв се опита да ме удари. «Как можех да защитавам кралството?» викна срещу мен. «Ти не беше там». Артур не беше там, отново се опита да ме удари и аз отново спрях удара му с ръка и вдигнах колана да му отвърна. Ужасен от поведението ми, Артур ме дръпна настрани. Мордред тръгна след нас, вдигнал юмруци срещу мен и тогава един черен жезъл се стовари върху ръката му. В бесен той се обърна срещу своя нов нападател. Но това беше Мерлин, който се извисяваше над ядосания крал. «Удари ме, Мордред», каза тихо друидът. «И ще те превърна в крастава жаба и ще нахраня с теб змиите в Анун». Мордред се втренчи в друида, но замълча. Опита се да блъсне жезъла настрани, но Мерлин го държеше здраво и с върха му изтласка краля отново към стола. «Кажи ми, Мордред», последен тласък и кралят седна в стола си, «защо изпрати Артур и Дерфел толкова далеч?» Мордред завъртя глава. Страхуваше се от този нов изправен и невероятно висок Мерлин. Той познаваше Мерлин като крехък старец, който постоянно се грее под слънцето в дворцовата градина в Линдинис, а този събуден за нов живот Мерлин с вчесена и сплетена брада го ужасяваше. Мерлин вдигна жезъла и го стовари върху масата. «Защо?» попита той кротко, когато ехото от удара затихна. «За да арестуват Лайгисък», прошепна Мордред. «Ти сгърчен малък глупак», каза Мерлин. «Дете да бе изпратил, щеше да арестува Лайгисък». «Защо изпрати Артур и Дерфел?» Мордред само завъртя глава. Мерлин въздъхна. «Много време вина, млади Мордред, откакто за последен път правих по-големи магии. За съжаление малко съм позагубил опита си, но смятам, че с помощта на Нимю мога да превърна урината ти в черна гной, която ще те жили като оса всеки път, когато пикаеш. Мога да ти размътя мозъка, доколкото го имаш, мога и да накарам твоята мъжественост». И жезълът внезапно затрептя пред слабините на Мордред, да се смали до размера на бобено зърно. «Всичко, което мога да направя, Мордред, и всичко, което ще направя с теб, ако не ми кажеш истината». Мерлин се усмихна и в тази усмивка имаше повече заплаха, отколкото в насочения жезъл. «Кажи, скъпо момче, защо изпрати Артур и Дерфел в лагера на Кадок?» Долната устна на Мордред трепереше. «Защото Сенсън ми каза. Господарят на мишките», възкликна Мерлин, като че ли бе изненадан от този отговор. Отново се усмихна или поне оголи зъби. «Имам още един въпрос, Мордред», продължи той. «И ако не ми кажеш истината, от червата ти ще се изливат жаби и слуз, в корема ти ще се гърчат червеи и жлъчката им ще изпълва гърлото ти. Ще те накарам непрестанно да се тресеш, та до края на живота си, през целия ти живот, ще си един тресящ, се разяден от червеи, повръщащ жлъчка и дрискащ жаби нещастник. Ще те направя», сниши Мерлин глас, «дори по-ужасен, отколкото те е направила майка ти». «Така, Мордред, кажи ми сега какво обеща господарят на мишките, че ще стане, ако изпратиш Артур и Дерфел надалеч?» Мордред се бе втренчил с ужас в лицето на Мерлин. Мерлин чакаше. Нямаше отговор. Затова той вдигна жезъла към високия покрив на залата. В името на Бел започна той звънко. И на неговия господар на жабите Калик, и в името на Суселос, и неговия господар на червеите, и в името на. «Че ще бъдат убити», изпищя отчаяно Мордред. Жезълът бавно се насочи отново към лицето на Мордред. «Какво ти обеща той, скъпо момче?» попита Мерлин. Мордред се сгърчи в стола си, но не можеше да избяга от жезъла. Преглътна, огледа се, но в тази зала нямаше кой да му помогне. «Че те ще бъдат убити от християните»,
призна Мордред. А на теб защо ти трябваше това? Продължи разпита Мерлин. Мордред се поколеба, но Мерлин отново вдигна жезъла високо и момчето смотолеви своето признание. Защото докато той е жив, аз не мога да бъда истински крал. Мислеше, че смъртта на Артур ще ти позволи да се държиш както си искаш. Да, и ти вярваше, че Сенсъм ти е приятел, така ли? Да, и никога не ти мина през ума, че Сенсъм също може да иска смъртта ти. Мерлин поклати глава. Какво глупаво момче си ти! Не знаеш ли, че християните никога не вършат нищо свясно? Първият от тях дори се оставил да го закуват на кръст. Свестните богове не се държат така, съвсем не. Благодаря за този разговор, Мордред. Усмихна се, вдигна рамене и си тръгна. Просто се опитах да помогна, каза Мерлин, минавайки покрай Артур. Мордред трепереше, като че ли Мерлин бе изпълнил една от заканите си. Беше се вкопчил за облегалките на стола и се тресеше. В очите му се показаха сълзи от унижението, което бе преживял. Все пак се опита да възвърне до някъде гордостта си, като вдигна пръст към мен и заповяда на Артур да ме арестува. Не бъди глупак, обърна се гневно към него Артур. Да не мислиш, че можем да отвоюваме трона ти без хората на Дерфел. Мордред нищо не отговори и това капризно мълчание запали в Артур бяс, подобен на този, който ме накара да ударя своя крал. Можем да се справим без теб, озъби се той на Мордред. И каквото и да става, ти ще стоиш тук, под стража. Мордред зяпна. Една сълза се отрони и размаза кървавата струйка. Не като затворник, кралю господарю, обясни Артур уморено, а за да запазим живота ти от стотиците хора, които искат да ти го отнемат. И какво ще правиш сега? Попита Мордред направо покъртително. Както вече ти казах, отвърна му Артур презрително. Ще обмисля нещата. Разговорът бе приключен. Сега поне беше ясен планът на Ланселот. Сенсъм бе замислил убийството на Артур. Ланселот бе изпратил хора да убият Мордред и после ги последвал начело на своята войска, сигурен, че всяко препятствие по пътя му към трона на Домнония е отстранено и че християните, подлудени от мисионерите на Сенсъм, ще избият всички оцелели врагове. А Сердик щеше да държи хората на Сеграмор на разстояние. Но Артур беше жив и Мордред беше жив. А докато беше жив Мордред, Артур трябваше да спазва дадената клетва, следователно ние трябваше да обявим война. Нямаше значение, че тази война можеше да отвори долината на Северн пред саксите. Ние трябваше да се бием с Ланселот. Клетвата ни задължаваше. Мюрик не пожела да изпрати нито копие срещу Ланселот. Заяви, че се нуждаел от всичките си войници, за да пази собствените си граници в случай, че Сердик или Ел го нападнат и нищо не можа да го убеди да промени решението си. Съгласи се наистина да остави своя гарнизон в Глевум, като по този начин освободи Думнонския гарнизон да се присъедини към хората на Артур. Но повече от това не искаше да даде. Той е жълт малък копелдак, израмжа Кълхуч. Той е просто разумен млад мъж, вдигна рамене Артур. Иска да запази кралството си. Бяхме се събрали Артур и неговите военачалници в една от залите на римските бани в Глевум. Над нас имаше керамиден покрив и сводест таван, където се виждаха части от изрисувани голи нимфи, преследвани от фавн сред вихрушки от листа и цветя. Конеглас бе много щедър. Неговите хора, които бяха дошли от Каерсус, щяха да бъдат изпратени под командването на Кълхуч да помогнат на Сеграмор. Кълхуч се закле, че няма да направи нищо за възстановяването на Мордред върху престола, но нямаше нищо против да се бие с войните на Сердик, каквато бе все още и задачата на Сеграмор. Подкрепленията от пояс щяха да позволят на Номидиеца да тръгне на юг, да отреже саксите, обсаждащи Куриниум, и по този начин да ангажира хората на Сердик в кампания, която щеше да им попречи да помагнат на Ланселот във вътрешността на Думнония. Конеглас обеща да ни предостави всичките войни, които можеше да свика под щандарта си, но за да ги събере и да ги изпрати на юг, към Глевум му бяха нужни поне две седмици. В Глевум Артур имаше малобройни, но много добри войни.
Сред тях бяха 30-те души, които бяха ходили на север да арестуват Лайгесък, моите хора и 70-те копиеносци от малкия гарнизон на града. Броят на войската ежедневно растеше, тъй като всеки ден пристигаха бегълци, успели да се спасят от вилнеещите християнски банди, които все още преследваха всички езичници, останали в Думнония. Чухме, че в самата Думнония имало все още много бегълци, някои от тях се защитавали в древни земляни укрепления, а други се криели из гъстите гори. Сред бегълците, стигнали до Глевум, беше и Морфан с Грозния, който се бе спасил от клането в кръчмите на Дурновария. Артур го постави начело на копиеносците от гарнизона на Глевум и му заповяда да ги поведе на юг към Аквесулис. Галахад щеше да тръгне с Морфанс. Не приемайте битка, предупреди ги Артур. Предизвиквайте врага, тормозете ги, изнервяйте ги, но не влизайте в битка. Стойте в планините, движете се бързо, карайте ги непрекъснато да гледат насам. Когато милорд кралят дойде, Артур имаше предвид Конеглас. Можете да се присъедините към неговата войска и да тръгнете на юг към Каер Кадарн. Артур заяви, че няма да се присъедини нито към Сеграмор, нито към Морфанс, а ще отиде да иска помощ от Айл. Артур знаеше по-добре от всички, че врагът скоро ще научи за неговите планове. В Глевум имаше достатъчно християни, които вярваха, че Артур е врагът на Бога и които виждаха в Ланселот, изпратен от небесата предтеча, дошъл да възвести и за връщането на Христос на земята. Артур искаше християните да предадат плановете му в Думнония. Искаше Ланселот да си помисли, че Артур не смее да рискува живота на Гуинивир, като тръгне с войски срещу него. Вместо това Артур щеше да отиде при Ел, да го моли да изпрати хората си срещу Сердик. Дерфел ще дойде с мен, каза ни той. Не исках да ходя с Артур. Имаше и други преводачи. Протестирах аз, а моето единствено желание бе да тръгна с Морфанс и да отида в Думнония. Не исках да се срещам с баща си. Исках да се бия, не за да върна Мордред на трона, а за да прогоня Ланселот и да намеря Динас и Лавейн. Артур не ми разреши. Ще дойдеш с мен, Дерфел, заповяда ми той. Ще вземем с нас 40 души. 40! Възпротиви си Морфанс. Това щеше чувствително да намали и без това малобройния му отряд, който трябваше да привлича вниманието на Ланселот. Артур вдигна рамене. Не искам да изглеждам слаб в очите на Аел. Даже трябва да взема повече, но може би 40 ще са достатъчни, за да го убедят, че не съм безпомощен. Артур замълча. Само едно нещо още. Обади се отново той с такъв глас, че прикова вниманието на всички мъже, които вече се канеха да напуснат залата. Някои от вас не са склонни да се бият за Мордред. Кълхуч вече напусна Думнония. Без съмнение и Дерфел ще си тръгне, когато свърши тази война. И кой знае още колко от вас ще го последват. Думнония не може да си позволи да загуби такива мъже. Артур отново замълча. Бе започнало да вали и от оголените тухли на тавана, които се виждаха между останките от стенописи, прокапа вода. Говорих с Конеглас. Продължи Артур и почете присъствието на краля на пояс с кимване на глава. Говорих и с Мерлин. Говорихме за древните закони и обичаи на нашия народ. Каквото правя, правя го в рамките на закона и не мога да ви освободя от Мордред, защото моята клетва ми забранява. А и в древните обичаи няма оправдание за подобно действие. Артур отново замълча и несъзнателно стисна дръжката на Екскалибур. Но продължи той, законът все пак разрешава нещо. Ако някой крал е неспособен да управлява, неговият съвет може да управлява от негово име, стига да запази за краля честа и привилегиите присъщи на неговия ранг. Мерлин ме увери, че това е разрешено от древните обичаи, а крал Конеглас потвърди, че този закон е бил прилаган по време на управлението на прадядо му Бричен. Луд за връзване, вметна весело Конеглас. Артур отвърна с вяла усмивка, после сва си вежди да събере мислите си. Нямам кой знае какво желание да направя това. Възропта тихо той, мрачният му глас прокънтява влажното помещение.
но ще предложа на съвета на Домнония да управлява вместо Мордред. Браво, викна Кълхуч. Артур му направи знак да замълчи. До сега се надявах, каза Артур, че Мордред ще се научи да поема отговорност, но той не можа да се научи. Не ме интересува, че е искал смъртта ми, но съм загрижен за това, че загуби кралството си. Наруши клетвата, която положи при провъзгласяването си за крал и вече се съмнявам, че той е в състояние да изпълнява тази клетва. Артур замълча и сигурно много от нас си помислиха колко време му трябваше да разбере нещо, което за всички нас изглеждаше толкова очевидно. Години наред упорито отказваше да признае неспособността на Мордред да управлява. Едва сега погледна истината в очите, когато Мордред загуби кралството си и, което в очите на Артур бе по-лошо, не успя да защити поданиците си. По главата му капеше вода, но Артур като че ли не забелязваше. Мерлин ми разправя, каза той с меланхоличен глас, че Мордред е обсебен от зъл дух. Не съм сведущ в тези работи, но тъй като мнението на Мерлин ми изглежда вероятно, аз ще предложа, ако съветът се съгласи, след възстановяването на Мордред на престола да му отдадем всички почести, каквито се полагат на краля. Той ще може да живее в зимния дворец, да ходи на лов, да се храни като крал, да задоволява всичките си апетити в рамките на закона, но няма да управлява. Предлагам да му дадем всички привилегии, но да не му поверяваме нито едно от задълженията на неговия ранг. Ние нададохме радостни възгласи. Колко доволни бяхме. Сега като че ли имаше защо да се сражаваме? Не за Мордред, за тази нещастна крастава жаба, а за Артур, защото всички знаехме какво означаваха неговите красиви приказки за съвета, който щял да управлява Домнония вместо Мордред. Те означаваха, че действителният крал на Домнония ще бъде Артур, а за това си струваше да тръгнем на война. Радвахме се, защото сега вече имаше достойна цел, за която да се сражаваме и да умираме. Артур избра 20 от най-добрите си конници и настоя, и аз да избера 20 от моите най-храбри копиеносци за мисията ни при Ел. Трябва да направим силно впечатление на баща ти, каза ми той. А човек не може да впечатли някого, ако пристигне с усъкътени и застаряващи копиеносци. Ще вземем най-добрите си войни. Настоя също така с нас да дойде и Нимю. Предпочиташе да вземем Мерлин, но друидът заяви, че е твърде стар за такова дълго пътуване и предложи Нимю да тръгне вместо него. Оставихме Мордред под охраната на копиеносците от Гуент. Мордред знаеше за намеренията на Артур по отношение на себе си, но в Глевум той нямаше съюзници, нито пък имаше смелост в загнилата му душа да се противопостави на Артур, но за това пък му остана удовлетворението да наблюдава отдушването на Лайгисък на площада. След тази бавна смърт, Мордред се изправи на терасата на голямата зала и измърмори някаква реч, в която заплаши със същата съдба всички други предатели в Думнония, после мрачно се оттегли в покоите си. Ние последвахме Кълхуч на изток. Кълхуч бе тръгнал да подкрепи Сеграмор в штурма срещу обсадата на Кориниум и всички се надявахме, че ще успеят да спасят града. Двамата с Артур минахме през красивата и богата източна провинция на Гуент. Тук имаше разкошни вили, огромни стопанства и големи богатства, натрупани главно благодарение на овцете, които пасяха по заоблените хълмове. Вървяхме под два флага, мечката на Артур и моята собствена звезда, и гледахме да сме далеч на север от Домнонската граница. Та съобщенията за нашето придвижване да убеждават Ланселот, че Артур не заплашва неговия откраднат трон. Нимю беше с нас. Мерлин бе успял някак си да я накара да се измие и да намери хубави чисти дрехи. След това решил, че никога няма да може да разреши спластената й коса и в отчаянието си я отрязал ниско и изгорил мръсните кичури. Късата коса й отиваше. Тя отново беше с превръзка на окото си, носеше жезъл и това бе единственият ѝ багаж. Вървеше боса и без никакво желание, беше дошла само защото Мерлин настоя. Но тя беше убедена, че за нея това е чиста загуба на време. Всеки глупак може да се справи с сакските магиосници.
каза тя на Артур в края на първия ден от похода. Само плюеш срещу тях, завърташ очи и размахваш пилешка кост. Това е всичко. Няма да срещнем нито един сакски магьосник, отговори спокойно Артур. Вече бяхме далеч от всякакви вили и населени места. И той спря коня си, вдигна ръка и зачака хората да се съберат около него. Няма да видим магьосници, каза ни той. Защото не отиваме при Ел. Отиваме на юг в нашата собствена страна. Далеч на юг. До морето ли? Досетих се аз. Той се усмихна. До морето. Артур скръсти ръце на седлото пред себе си. Ние сме малко. А хората на Ланселот са много. Но Нимю може да ни направи заклинание да останем невидими за врага. И освен това ще пътуваме нощем и в бърз ход. Той се усмихна и свира мене. Нищо не мога да направя, докато жена ми и детето ми са пленници. Но ако ги освободим, и аз ще бъда свободен да действам. Ще мога да се сражавам срещу Ланселот. Но трябва да знаете, че ще бъдем много далеч от всякаква помощ и ще навлезем много навътре в Думнония, която сега е в ръцете на нашите врагове. Нямам представа как ще избягаме след като спася Гуинивир и Гуидър. Знам, че Нимю ще ни помогне. Боговете ще ни помогнат. Но ако някой се страхува от това, което ни предстои, може да се върне. Никой не пожела да се върне и Артур едва ли е очаквал нещо друго. Тези 40 души бяха най-добрите ни войни и щяха да последват Артур и в Змийско гнездо. Артур, разбира се, бе казал единствено на Мерлин какви са плановете му, за да не достигне и намек за намеренията му до ушите на Ланселот. Сега свира мене с израз на съжаление, сякаш ми се извиняваше, задето ме бе излъгал, но сигурно знаеше колко бях доволен, защото не отивахме просто там, където държаха Гуинивир и Гуидър като заложници, отивахме освен това и там, където бяха убийците на Даян, убедени, че са в безопасност. Тръгваме до вечера, каза Артур, и ще вървим без почивка до зори. До сутринта искам да сме стигнали до хълмовете отвъд Темза. Сложихме на метала върху ризниците, омотахме копитата на конете с парцали и тръгнахме на юг в спускащата се нощ. Мъжете водеха конете си, а Нимю вървеше най-отпред, възползвайки се от странната си дарба да намира верния път през непознати земи и в тъмнина. По някое време през тази тъмна нощ пресякохме границата на Думнония и щом се спуснахме от възвишенията в долината на Темза, видяхме далеч напред вдясно от нас светли отблясъци в небето, които трябва да бяха от огньовете в лагера на Сердик край Куриним. Щом напуснахме хълмовете, пътят неизбежно ни поведе през малки тъмни селца, където разлайвахме кучетата, но никой не ни спря, никой не зададе въпроси. Жителите или бяха мъртви, или се страхуваха, че сме сакси и ние минавахме през селата като призраци. Един от конниците на Артур беше от тукашните земи, край реката и ни преведе през брод, където водата ни стигна до гърдите. Държахме оръжията и торбите с хляб високо над главите си и се борехме с силното течение. Но накрая успяхме да стигнем до другия бряг, където Нимю изсъска заклинание да скрие присъствието ни от жителите на близко село. Призори навлязохме сред южните възвишения и се скрихме в едно от наземните укрепления на древните хора. Спахме под слънцето и потъмно тръгнахме отново на юг. Пътят ни минаваше през красива, богата земя, където още не бяха стъпвали сакси и въпреки това по селата никой не ни спираше, защото само глупак би спрял и заразпитвал въоръжени мъже посред нощ в размирни времена. На зазоряване стигнахме до обширна равнина, в която погребални могили на древните хора хвърляха дълги сенки върху пожълтялата трева под лъчите на изгряващото слънце. В някои от могилите все още имаше съкровища, пазени от духове. Тези могили гледахме да заобикаляме, докато търсехме затревена падина, където конете можеха да се нахранят, а ние да починем. На следващата нощ минахме покрай камъните, този огромен тайнствен кръг от камъни, където Мерлин бе дал на Артур мече и където преди толкова години бяхме предали златото на Ел, преди да тръгнем към долината Лък. Нимю се плъзгаше между каменните грамади, докосваше ги с жезъла си,
След това застана в центъра и вдигна очи към небето. Беше почти пълнолуние и камъните сияеха с бледа светлина. Има ли все още някакво вълшебство в тях? Попитах я аз, когато ни настигна. Малко, но и то изчезва, Дерфел. Изчезва изобщо силата ни да правим вълшебства. Имаме нужда от свещения съд. Нимю се усмихна в тъмното. И той не е далеч. Чувствам го. Още е жив, Дерфел, и ние ще го намерим и ще го върнем на Мерлин. В гласа й сега звучеше пламенна страст, същата страст, която я беше обзела в края на тъмния път. Артур вървеше през тъмнината към своята Гуинивир, аз заради своето отмъщение, а Нимю, за да повика боговете с помощта на свещения съд. Но бяхме малцина, а враговете многобройни. Вече бяхме навлезли дълбоко в новите земи на Ланселот. Но нямаше и помен от неговите войни, нито от развилнелите се християнски банди, за които все още се говореше, че тероризирали езичниците по селата. Копиеносците на Ланселот нямаха работа в тази част на Домнония, защото наблюдаваха пътищата, идващи от Глевум, а християните сигурно бяха отишли да подкрепят армията на Ланселот, убедени, че тя върши Христово дело. Така че ние вървяхме необезпокоявани. От голямата равнина се спуснахме към речните земи по южното крайбрежие на Домнония. Заобиколихме крепостните стени на град Сурвиодунум и усетихме дима от изгорените му къщи. Все още никой не бе посмял да ни предизвика, защото вървяхме под почти пълната луна и под закрилата на заклинанията, които правеше Нимю. На петата нощ стигнахме морето. Бяхме минали покрай римската крепост Виндокладие, където според Артур със сигурност бе разположен гарнизон от войници на Ланселот и призори се скрихме в гъстите гори над заливчето, над което се извисяваше морския дворец. Дворецът бе само на миля западно от нас. Бяхме стигнали до тук без да ни усети никой, прекосявайки собствената си страна като нощни духове. И атаката щяхме да предприемем през нощта. Ланселот използваше Гуинивир като щит, а ние щяхме да му вземем този щит и освободени по този начин да понесем копията си срещу предателското му сърце. Но не заради Мордред, защото вече се сражавахме за Артур и за щастливото кралство, което виждахме отвъд войната. Щяхме да се бием за това кралство, което сега менестрелите наричат Камелот. Повечето копиеносци спаха в онзи ден, но Артур, Ис и аз пропълзяхме до ръба на гората и се загледахме в морския дворец през малката долина, която ни разделяше от него. Той изглеждаше толкова красив, блеснал с белите си камъни под изгряващото слънце. Гледахме към източната му стена, залегнали зад едно било, което бе малко по-ниско от нивото на двореца. На тази стена имаше само три малки прозорчета и затова сякаш гледахме някаква голяма бяла крепост, кацнала на зеления хълм. Но тази илюзия до някъде се разваляше от голяма риба, грубо надраскана с катран върху стената, вероятно за да пази двореца от гнева на скитащите християни. Най-много прозорци римляните бяха оставили по дългата южна фасада, с изглед към залива и към морето, което се простираше отвъд един пясъчен остров край южния бряг на заливчето. А кухните, жилищата на робите и хамбарите бяха в северния двор зад вилата, където се намираше и дървената къща на Гуенхуивач. Предположих, че сега там е израсло цяло селце от колиби с сламени покриви за копиеносците и техните семейства, защото се виеха тънки струи дим, вероятно от огнищата, над които готвеха жените. Отвъд колибите се намираха овощните и зеленчуковите градини, а зад тях имаше недоокосени поляни, които граничеха с гъсти гори, често срещани в тази част на Домнония. От южната фасада на двореца до брега на залива се простираха две задигнати успоредни тераси, увенчани с открити галерии от арки. Помнех ги от онзи далечен ден, когато положих клетвата при кръглата маса. Целият дворец се къпеше в слънчева светлина, бе толкова бял, величествен и красив. Ако римляните можеха да се върнат днес, каза гордо Артур, никога нямаше да разберат, че е бил построен наново. Ако можеха да се върнат днес, обади се Иса. Щяха да видят какво значи съпротива. Аз настоях Иса да дойде с нас в края на гората,
защото знаех, че има по-добро зрение. А в онзи ден трябваше да открием колко войници бе оставил Ланселот в морския дворец. Преброихме не повече от десетина стражи. Точно след изгрев слънце двама се изкачиха на дървената платформа, построена на върха на покрива, и започнаха да наблюдават пътя, водещ на север. Край поблизката аркада се разхождаха други четирима копиеносци. Близо до ума беше, че по западната аркада, скрита от нас, имаше още четирима стражи. Всички останали войници се намираха в пространството между залива и терасата, укрепена с градени камъни, зад която започваха градините. Очевидно охраняваха пътеките по брега. Иса, който бе свалил ризницата и шлема, отиде на разузнаване в тази посока. Пълзейки между дърветата, надничаше и се опитваше да види какво става между двете успоредни аркади пред фасадата на двореца. Артур не откъсваше поглед от сградата. Тихо изживяваше радостна възбуда от съзнанието, че бе на ръба на една смела, спасителна акция, която щеше здраво да разтърси цялото ново кралство на Ланселот. Наистина рядко ми се е случвало да виждам Артур толкова щастлив, колкото в онзи ден. Навлизайки дълбоко навътре в Думнония, той се бе откъснал от отговорностите на управлението и сега, както в далечното минало, бъдещето му зависеше единствено от умението му да върти меча. Мислил ли си някога за брака, Дерфел? Попита внезапно той. Не, господарю, отговорих аз. Синуин се е заклела никога да не сключва брак и аз не виждам нужда да искам това от нея. Усмихнах се и докоснах любовния си пръстен с вграденото парченце от свещения съд. Освен това, аз мисля, че ние двамата сме много повече женени от двойките, съчетани от друид или свещеник. Не исках да кажа това. Завъртя глава Артур. Мислил ли си някога за брака въобще? Попита той и този път наблегна на брака. Не, господарю. Всъщност не. Не обичаш да размишляваш, залудо, Адерфел. Подразни ме той. Когато умра, замечтано каза той, мисля, че искам да бъда погребан по-християнски. Защо? Попитах ужасен и докоснах плетената си ризница, та желязото да ни пази от злото. Защото за вечни времена ще лежа до моята Гуинивир, обясни той, тя и аз заедно, в един гроб. Спомних си за плата на Норуена, виснала от жълтите й кости, и избърчих нос. В отвъдния свят ще бъдеш с нея, господарю. Душите ни да, съгласи се той. И талата ни оценки ще бъдат там. Но защо и земните ни тала да не лежат ръка за ръка? Аз поклатих глава. По-добре да те изгорят, освен ако не искаш душата ти да броди изгубена из Британия. Може би си прав, каза той безгрижно. Беше легнал по корем, скрит сред високата метличина. И двамата бяхме без ризници. Щяхме да ги облечем на смрачаване, преди да изкочим от тъмнината, за да избием хората на Ланселот. Какво ви прави щастливи вас с Синуин? Попитаме Артур. Не се беше бръснал, откакто напуснахме Глевум, и на болата му брада бе сива. Приятелството, отговорих аз. Той се намръщи. Само това ли? Замислих се. В далечината се виждаха първите роби, тръгнали да косят тревата за сено. Сърповете им проблясваха, уловили лъчите на сутрешното слънце. Момченца тичаха насам, натам и зеленчуковите градини, за да пъдят сойките от граховите лехи, от редовете с цариградско и френско грозде и с ягоди. А наблизо сред плетеницата от розови грамофончета шумно се караха няколко сипки. Това място сякаш изобщо не бе докоснато от смутовете на християнски бунт. Всъщност изглеждаше направо невъзможно Думнония да е във война. Все още ми се свива под лъжичката, когато я погледна, признах аз. А това е то, нали? Възкликна той въодушевено. Трепване под лъжичката. Сърцето ти забързва. Любов, сухо заключих аз. Щастливи сме ние с теб, усмихна се той. Приятелство, любов. А има и още нещо. Това, което ирландците наричат амчара, ще рече приятелска душа. С кой друг би искал да говориш в края на деня? Обичам вечерите, в които можем просто да поседим и да поговорим, докато слънцето залязва, а към свещите прииждат нощни пеперуди. А ние говорим за децата, казах аз и ми се прииска да не го бях казвал.
и за караниците между слугите и дали кривогледата рубиня от кухнята отново е бременна. Чудим се кой пак е счупил куката за над огнището и дали трябва да поправим сламения покрив или ще изтрае още една година. И се опитваме да решим какво да правим със старото куче, което не може да върви повече, и какво ли ще бъде новото оправдание на Кадел, за да иска намаление на рентата. Обсъждаме дали ленът е киснал достатъчно и дали да натъркаме вимето на кравата с млечка, за да се пълни повече. За това си говорим. Артур се засмя, а ние с Гуйнивир говорим за Думнония. За Британия. И разбира се, за Изида въодушевлението му понамаля при споменаването на това име, но той вдигна рамене. Но ние рядко сме заедно. Затова все се надявах Мордред да поеме бремето на властта. Тогава щях да прекарвам всичките си дни тук и да говориш за счупени куки за огнище вместо за Изида. Подразних го аз. И за тях, и за всичко друго. Топло, каза той. Един ден ще обработвам тази земя, а Гуйнивир ще продължи да се занимава с нейната си работа. Работа ли? Той се усмихна накриво. Да опознава Изида. Казва, че само да успее да влезе в контакт с богинята, тогава силата и ще тръгне отново към земята. Артур свира мене, скептичен както винаги към подобни необикновени религиозни твърдения. Само Артур можеше да се осмели да забие екскалибур в земята и да повика Гофанон на помощ, защото той всъщност не вярваше, че Гофанон изобщо ще се появи. За боговете ние сме като мишки в сламен покрив, каза ми той веднъж, и оцеляваме само докато оставаме незабелязани. Единствено любовта го караше да проявява, макар и с нежелание, търпимост към религиозната страст на Гуйнивир. Бих искал поне малко да повярвам в Изида, призна си той. Макар, разбира се, мъжете да не са част от нейните мистерии. Артур се усмихна. Гуйнивир дори нарича Гуйдар Ор. Ор ли? Синът на Изида, обясни той. Грозно име. Не е по-грозно от Уига, казах аз. Кой? Попита Артур, после внезапно замръзна. Виж, развълнувано рече той. Виж. Надигнах глава да погледна над цъфналия зелен параван и видях Гуйнивир. Дори от четвърт миля разстояние не можех да я сбъркам, защото червената й коса се спускаше в непокорен водопад по гърба на дългата й синя рокля. Вървеше в по-близката до нас галерия и бе тръгнала към малкия павилион в другия край от към морето. Зад нея вървяха три слугини с двете й хрътки. Стражите отстъпиха встрани и се поклониха, когато тя мина покрай тях. В павилиона Гуйнивир седна до каменната маса и трите слугини й сервираха закуската. «Ще яде плодове», каза влюбено Артур. «През лятото не яде нищо друго сутрин». Той се усмихна. «Ако знаеше само колко съм близо, до вечера ще бъдеш с нея, господарю», уверих глас. Той кимна. «Поне се отнасят добре с нея. Ланселот се страхува прекалено много от теб, за да си позволи да се отнасят зле с нея». След няколко секунди в галерията се появиха Динас и Лавейн. Те носеха своите бели друидски дрехи. Щом ги видях, докоснах дръжката на Хюел Бейн и обещах на душата на дъщеря ми, че писъците на нейните убийци ще накарат целия отвъден свят да се затресе от страх. Двамата друиди стигнаха до павилиона, поклониха се на Гуйнивир и седнаха на масата. Малко по-късно Гуйдар пристигна тичешком. Видяхме как Гуйнивир разроши косата му, после го повери на грижите на една слугиня. «Той е добро момче», каза сърдечно Артур. «Не се лъже. Не е като Амхар и Лохолт. С тях се провалих, нали? Те са още млади, господарю. Но сега служат на моя враг», смръщи вежди той. «Какво да правя с тях? Кълхуч без съмнение щеше да го посъветва да ги убие, но аз само свих рамене. Прати ги в изгнание. Можеха да станат от ония нещастни мъже, които скитат без господар и продават мечовете си на тоя или оня, докато ги убият в някоя незнайна битка срещу сакси, ирландци или скоти. В галерията се появиха и други жени. Някои бяха прислужнички, други придворни дами на Гуйнивир. Моята стара любов, Люнет, сигурно бе една от тези десетина жени, доверници на Гуйнивир и жрици на нейната богиня.
По някое време съм заспал, свил глава в ръцете си, под топлите лъчи на лятното слънце. Когато се събудих, установих, че Артур го няма, а Иса се бе върнал. Лорд Артур се върна при копиеносците, господарю, каза ми той. Аз се прозинах. Ти какво видя? Още 6 души. Всичките сакси. От саксите на Ланселот ли? Той кимна. Всичките са в голямата градина, господарю. Но само 6-мата. Видяхме общо 18 копиеносци, през нощта може би дежурят и други. Но дори и така да е, в двореца няма повече от 30 копиеносци. Сигурно беше прав. 30 души бяха напълно достатъчни за охрана на двореца. Повече щяха да бъдат излишни, особено като се има предвид, че Ланселот се нуждаеше от всеки войник, за да пази своето открадно кралство. Вдигнах глава и погледнах към галерията, но там вече бяха само 4-мата стражи, които изглеждаха ужасно отекчени. Двама седяха облегнали гръб на една колона, а другите двама си приказваха на каменната пейка, където бе седяла Гуинивир по време на закуската. Бяха подпрели копията си на масата. Двамата часовой на покрива също се бяха отпуснали мързеливо на малката си платформа. Дворецът се грееше под лъчите на лятното слънце и всички там бяха убедени, че на 100 мили около връз няма нито един враг. Каза ли на Артур за саксите? Попитах Иса. Да, господарю. Той каза, че това можело да се очаква, защото Ланселот иска да бъде сигурен, че ще я пазят добре. Върви да спиш. Сега аз ще наблюдавам. Той си тръгна, а аз въпреки обещанието си пак заспах. Бях вървял цяла нощ и бях уморен, пък и тук, в края на тази лятна гора, като че ли нищо не ни заплашваше. Затова заспах, но ме събуди внезапен лай на кучета и шум от драскането на големи лапи. Отворих очи ужасен и видях лигавите му цуни на две хрътки, едната лаеше, а другата ръмжеше срещу мен. Посегнах към ножа, но тогава нечий женски глас викна по кучетата. «Долу!» – заповяда тя остро. «Друдуин Гуен, долу! Млъкнете!» Кучетата с нежелание легнаха на земята. Аз се обърнах и видях Гуенхуивач, която ме наблюдаваше. Беше облечена в стара кафява рокля, имаше шал на главата си, а в ръката си държеше кошница с пресни билки. Беше надебеляла още повече, а косата, която се подаваше изпод шала, бе рошева и сплетена. «Спящият лорд Дерфел», каза тя щастливо. Аз допрях пръст до устните си и погледнах към двореца. Мен никой не ме наблюдава, никой не се интересува от мен. Пък и аз често си говоря сама. Така правят лудите, нали знаеш? «Вие не сте луда, лейди». «Бих искала да съм», въздъхна тя. «Не мога да разбера, защо някой би искал да бъде нещо друго на този свят?» Тя се засмя, повдигна роклята си и тежко се отпусна до мен. Нещо изшумоля зад нас, кучетата заръмжаха и Гуенхуивач се обърна. Артур се бе показал от гората и сега пълзеше по земята към нас. На Гуенхуивач това се стори много забавно. Покорем като змия, а Артур, а той, точно като мен, допря пръст до устните си. «Никой не се интересува от мен», обясни и на него Гуенхуивач. «Гледай!» И тя енергично размаха ръце към стражите, а те само поклатиха глави и се обърнаха на другата страна. «Аз не съществувам поне за тях. Аз съм просто лудата дебелана, която разхожда кучетата». Гуенхуивач отново размаха ръце и часовойте пак и обърнаха гръб. «Дори Ланселот не ме забелязва», добави тя тъжно. «Той тук ли е?» – попита Артур. «Разбира се, че не е тук. Той е много далеч. Както и ти», така ми казаха. «Не трябваше ли да си при саксите?» «Дошъл съм да взема Гуинивир», каза Артур. «И теб», добави той учтиво. «Аз не искам да ходя никъде», запротестира Гуенхуивач. «А Гуинивир не знае, че си тук». «Никой не трябва да знае», усмихна се Артур. «Тя трябва да знае. Гуинивир трябва да знае». Тя гледа в купата с мазнина. Казва, че може да вижда там бъдещето. Но теб не те видя, нали? Изкикоти се Гуенхуивач. После се обърна и зяпна към Артур, като че ли присъствието му и беше много забавно. «Дошъл си да я спасяваш, а?» «Да»,
Тази нощ ли, досети се тя? Да, няма да ти се зарадва, не и тази нощ. Няма облаци, разбираш ли, махна тя към почти безоблачното небе. Не можеш да се прекланяш пред Изида, когато има облаци, нали? Защото луната не може да влезе в храма, а тази нощ тя очаква пълнолунието. Голяма кръгла луна, точно като пита прясно сирене. Гоенхуйвач разроши дългата козина на едно от кучетата. Това е Друдуин, лошо момче е той. А това е Гуен. Цоп, неочаквано каза тя. Ей така идва луната, цоп. Право в нейния храм, Гоенхуйвач се засмя отново. Право надолу, по шахтата и цоп в басейна. Гуидър ще бъде ли в храма? Попита Артур. Гуидър не. Мъже не се допускат вътре. Така ми казват, добави тя със саркастичен тон и като че ли щеше да каже още нещо, но само свира мене. Гуидър ще бъде сложен да спи. Гоенхуйвач погледна към двореца и на кръглото й лице бавно се показа срамежлива усмивка. Как ще влезеш, Артур? На уния врати там има много резета, а прозорците се затварят с капаци. Ще успеем все някак, ако ти не кажеш на някого, че си ни видяла. Ако ме оставиш тук, няма да кажа на никого, обеща Гоенхуйвач. Дори на пчелите. А пък аз на тях всичко им казвам. Така трябва, иначе медът им става кисел. Нали, Гуен? Дръпна тя клепналите уши на кучката. Щом искаш, ще те оставя в двореца, обеща Артур. Само мен, кучетата и пчелите. Това е всичко, което искам. Мен, кучетата, пчелите и двореца. Гуинивир може да си вземе луната. Гоенхуйвач отново се усмихна. После ме тупна по рамото с дебелата си ръка. Помниш ли вратата на мазето, през която те преведох, Дерфел? Дето е откъм градината. Да, мисля. Аз ще имахна резето. Отново се изкикоти, предвкусвайки някакво удоволствие. Ще се скрия в мазето и ще махна резето, когато всички влязат вътре да чакат луната. Нощем там няма стражи, защото вратата е много дебела. Всички стражи са в колибите си или пазят пред двореца. Тя се извърна към Артур. Ти ще дойдеш ли? Непременно, отвърна той. Гуинивир ще бъде много доволна. Аз също. Гоенхуйвач се засмя и смъка се изправи на крака. До довечера, когато луната ще цопне в храма. С тези думи тя си тръгна, повела двете кучета. Вървеше и се кискаше, дори направи няколко непохватни танцови стъпки. Цоп, викна тя, а хрътките тичаха около нея, докато придружителката им се тресеше надолу по тревистия склон. Луда ли е? Попитах аз Артур. Съвсем, отвърна той. Така мисля, добави загледан в топчестата фигура, която се клатушкаше надолу по хълма. Но тя ще ни пусне вътре, Дерфел, усмихна се Артур, после се протегна и откъсна няколко стръка метличина. Подреди ги в малко букетче и срамежливо ми се усмихна. За Гуинивир, обясни той. До вечера. При вечер косачите свършиха работата си и напуснаха поляните. Стражите от покрива слязоха по дългата стълба. Слуги заредиха с дърва мангалите в галерията и ги запалиха. Но според мен, това се правеше с цел да се освети по-скоро двореца, отколкото пространството отпред, като предпазна мярка срещу нахлуване на врагове. Гларусите отлетяха към гнездата си навътре в сушата, а залязващото слънце отсветяваше крилата им в розово също като грамофончетата, които грееха в храсталака. Върнахме се в гората. Артур навлече ризницата си. Закопча екскалибур върху сияещите й плочки, после се загърна в черно на метало. Той рядко носеше черни на метала, предпочиташе белите, но през нощта тъмните дрехи щяха да ни помогнат да вървим незабелязани. Щеше да носи лъскавия си шлем под на металото, за да скрие разкошните бели гъши пера. 10 от конниците щяха да останат между дърветата. Задачата им бе да чакат сигнал от сребърния рок на Артур и тогава да нападнат спящите в колибите копиеносци. Големите коне и техните бронирани ездачи, излизащи с грохот от нощта, щяха да всеят паника във всеки, който би се опитал да спре отстъплението ни. Артур се надяваше, че няма да се наложи да използва сребърния рок, преди да е намерил и Гуидър, и Гуинивир. Останалите щяхме да поемем по дългия път,
към западната страна на двореца, да пропълзим в сенките на градините зад кухнята и да се доберем до вратата на мазето. Ако Гуенхуивач не бе успяла да изпълни обещанието си, трябваше да минем пред двореца, да избием стражите там и да влезем вътре, като счупим капаците на някой прозорец. Веднъж влезли в двореца, трябваше да убиваме всеки копиеносец, който се появи. С нас щеше да дойде и Нимю. Когато Артур спря да говори, тя ни увери, че Динас и Лавейн не са истински друиди като Мерлин или стария Юрует, но ни предупреди, че силурските близнаци притежавали странни сили, така че трябваше да се пазим от вълшебствата им. През целия следобед Нимю търси нещо из гората и сега вдигна един вързоп, направен от наметало, който сякаш мърдаше. Странна гледка, която накара хората ми да докоснат върховете на копията си. Мога да противодействам с това на заклинанията им, каза ни тя. Но вие внимавайте, а аз искам Динас и Лавейн живи, наредих на свой ред аз на хората си. Чакахме бронирани, въоръжени, 40 мъже в стомана, желязо и кожа. Чакахме да залезе слънцето и да изпълзи от морето, като огромна сребърна топка, пълната луна на Изида. Нимю направи своите заклинания, а някои от нас се помолиха. Артур седеше мълчаливо и втренчено гледаше малкия кичур руса коса, който извадих от джоба си. Целунах златистата коса, допрях я до бузата си, после я завързах за дръжката на Хюлбейн. Една сълза се отрони по лицето ми, когато си помислих за моята малка Даян в нейното тяло от сенки, но тази нощ, с помощта на боговете, щях да дам мир на душата й. Звезда, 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 сложих си шлема, закопчах ремъка под брадичката и преметнах назад вълчата опашка, която висеше от върха на шлема. Нахлузихме си твърдите кожени ръкавици и всеки пъхна лявата си ръка в ремъка на щита. Извадихме мечовете от ножниците и Нимю докосна всяко острие. Артур отвори уста, като че ли да каже още нещо, но после само намести букетчето цъфнала метличина във вратния отвор на ризницата си и кимна на Нимю. Загърната в черното си на метало, стиснала странния си вързоп, тя ни поведе на юг през дърветата. Отвъд дърветата имаше малка полянка, която се спускаше към брега на заливчето. Прекосихме я в тъмното, наредени един зад друг. От двореца все още не ни виждаха. Появата ни подплаши няколко диви заека, които пасяха под лунната светлина. И те хукнаха в панически бяг, докато ние се промъквахме през ниски хръсталаци и се препъвахме по стръмния бряг към каменистия плаж на заливчето. Тръгнахме по плажа на запад, скрити от стражите в двете галерии благодарение на високия бряг над залива. Вълните се разбиваха и съскайки се оттегляха на юг. Морето вдигаше толкова шум, че никой не би могъл да чуе стъпките на тежките ни ботуши по каменистия плаж. Само веднъж надникнах над високия бряг, за да погледна към морския дворец, извисил се над тъмната земя, като голямо бяло чудо, огряно от лунната светлина. Красотата му ми напомни на Инис Триипс, онзи вълшебен морски град, разграбен и разрушен от франките. Морският дворец се отличаваше със същата феерична красота, сякаш безстроен с лунни лъчи. След като се отдалечихме достатъчно от двореца в западна посока, ние се покатерихме на високия бряг, помагайки си един на друг с дръжките на копията. После Нимю ни поведе на север към горите. През летните корони на дърветата се процеждаше достатъчно лунна светлина, за да можем да виждаме пътя си, но тук нямаше стражи. Безспирният грохот на морето изпълваше нощта, но веднъж съвсем наблизо чухме писък и всички замръзнахме, след това осъзнахме, че е изпищял див заек, хванат от невестулка. Въздъхнахме с облегчение и отново тръгнахме. Стори ни си, че вървим твърде дълго сред тъмните дървета, но накрая Нимю най-сетне зави на изток и ни изведе до края на гората, където пред нас изникнаха белите стени на двореца. Не бяхме далеч от кръглата дървена шахта, по която лунната светлина слизаше в дълбините на храма, и аз видях, че имаше още доста време, докато луната се издигне достатъчно високо в небето, та да може да се промъкне през шахтата и да стигне до вътрешността на мазето с черните стени.
Точно когато се добрахме до края на гората, в храма започна пеенето. В началото се чуваше толкова тихо, сякаш вятърът стенеше, но после гласовете се извисиха и тогава разбрах, че всъщност женски хор напява странна, зловеща и кънтяща мелодия, каквато никога преди не бях чувал. Песента сигурно достигаше до нас през лунната шахта, защото се чуваше сякаш идва от много далеч, призрачна песен, като че ли в отвъдния свят пееше хор от мъртъвци. Думите не се чуваха, но всички разбрахме, че песента е тъжна, защото мелодията и се виеше злокобно нагоре и надолу, през мрачни полутонове, набираше сила, после заглъхваше и се стопяваше в далечния шум на разбиващи се вълни. Музиката беше хубава, но ме накара да изтръпна и да докосна железния връх на копието си. Излезехме ли от гората, стражите в западната галерия щяха да ни видят. Затова продължихме да вървим още малко под прикритието на дърветата, за да стигнем до мястото, където пътят ни до двореца щеше да бъде покрит с сложна плетеница от черни сенки. Имаше овощна градина, няколко реда нискостеблени плодови дръвчета и дори висока ограда, която пазеше зеленчуковата градина от сърни и зайци. Движехме се бавно, един по един, и през цялото време непознатата песен се издигаше и пропадаше, плъзгаше се и се виеше, следвайки странните тонове на мелодията. Над шахтата трептеше дим, отразил сиянието на луната. Лекият нощен ветрец носеше към нас миризмата му, миризма на храм. Остра, едва ли не противна, вече бяхме съвсем близо до колибите на копиеносците. Куче залая, след него друго, но никой от стопаните им не прие това като сигнал за тревога. Само викнаха на кучетата си да млъкнат и животните полека-лека се укротиха. Чуваше се единствено стенанието на морето, шумоленето на дърветата и тихата зловеща мелодия на песента. Водех групата, защото само аз бях ходил до тази вратичка. Страхувах се, че няма да я намеря, но всичко се оказа много по-лесно. Открих старите тухлени стъпала, внимателно слязох по тях и леко бутнах вратата. Тя не се отвори и за момент си помислих, че е залостена, но после поддаде, металната панта изкърца и в очите ми блесна светлина. Свещи осветяваха цялото мазе. Примигнах заслепен и чух приглушения глас на гоенхуйвач. Бързо! Бързо! Промъкнахме се вътре един по един, 30 големи мъже с ризници, на метала, копия и шлемове. Гоенхуйвач ни изсъска да стъпваме тихо. Затвори вратата зад нас и я залости. Храмът е натам, прошепна тя, сочейки към коридора, осветен с тръстикови свещи, който водеше към вратата на светилището. Гоенхуйвач бе възбудена и пълното й лице плъмтеше. Призрачната песен на хора се чуваше много по-тихо тук, приглушена от дебелите завеси вътре в храма и от масивната врата. «Къде е Гуидър?» шепнешком попита Артур. «В стаята си», отговори Гоенхуйвач. «Там има ли стражи?» «През нощта в двореца има само слуги». «Динас и Лавейн тук ли са?» попитах я аз. Тя се усмихна. «Ще ги видиш, повярвай ми». «Ще ги видиш». «Ела», задърпа тя Артур за наметалото и тръгна към храма. «Първо ще доведа Гуидър», настоя Артур и освободи наметалото си. Докосна шестима от хората си по раменете и се обърна към другите. «А вие оставате тук», прошепна той. «Стойте тук! Не влизайте в храма! Ще ги оставим да свършат службата». После тихо поведе шестимата избрани от него мъже през мазето към някакви каменни стъпала. Гоенхуйвач се изкикоти зад мен. Аз се помолих на Клут и тя ще ни помогне. «Добре», отговорих аз. «Клут е богинята на светлината и щеше да е добре да е на наша страна в тази нощ». Гуинивир не обича Клут, неодобрително отлебя за Гоенхуйвач. «Не обича нито един от британските богове. Луната високо ли е вече?» «Още не. Но се вдига. Значи още не е дошло времето». «За какво, лейди?» попитах и аз. «Ще видиш», изкикоти се тя. «Ще видиш», повтори пак и отстъпи страхливо назад при вида на Нимю, която внезапно изникна от скупчените изнервени копиеносци. Нимю бе свалила кожената си превръзка
и празната със сухрена очна ябълка зееше, като черна дупка в лицето й. Гуенхуйварч се разтрепера от ужас при тази гледка. Нимю не обърна внимание на изплашената жена. Огледа мазето и започна да души като хрътка, търсеща следа. Аз виждах само паяжини, кожени, мехове за вино и стомни за медовина и надушвах само влажната миризма на мухъл, но Нимю надушваше нещо омразно. Засъска и плю към храма. Вързопът, който носеше, бавно помръдваше. Ние обаче стояхме и не мърдахме. Бе ни обзел някакъв ужас в това осветено от свещи мазе. Артур го нямаше, никой не ни бе усетил, но пеенето и тишината в замъка ни действаха на нервите. Може би Динас и Лавейн бяха направили някаква магия, която сега караше душите ни да изтръпват от ужас, или пък се чувствахме така просто, защото всичко наоколо изглеждаше толкова необичайно. Бяхме свикнали стените ни да са от дърво, покривът от слама, бяхме свикнали с земята и тревата, и това усойно място с тухлени сводове и каменни подове ни изглеждаше странно и ни притесняваше. Един от моите хора трепереше. Нимю го удари по бузата, за да възвърне смелостта му и тихо тръгна с босите си крака към вратата на храма. Последвах я, старайки се да не вдигам шум с бутушите си. Исках да я върна. Очевидно имаше намерение да наруши заповедта на Артур, който ни бе наредил да стоим и да чакаме, докато свършат ритуалите. Боях се, че Нимю ще направи нещо необмислено, ще изплаши жените в храма и ще ги накара да се разпищят, а това щеше да привлече войниците от колибите. Само че с моите тежки, шумни бутуши бях много по-бавен от босата Нимю, а тя изобщо не обръщаше внимание на дрезгавия ми шепот, с който се опитвах да я спра. Стигна до вратата и хвана една от бронзовите й дръжки. Поколеба се за миг, после дръпна и изведнъж призрачната песен закънтя по-високо. Пантите на вратата бяха смазани и тя тихо се отвори, но зад нея цареше пълна тъмнина. Не бях виждал такава съвършена тъмнина. Всеки достъп на светлината бе възпрепятстван от тежките завеси, които висяха на няколко крачки от вратата. Дадох знак на хората си да останат по местата си и влязох в храма след Нимю. Исках да я издърпам отново навън, но тя не ми позволи и даже тихо затвори вратата зад нас. Сега вече пеенето се чуваше много силно. Нищо не виждах, чувах само хора, а миризмата на храма беше тежка и отвратителна. Нимю ме потърси с ръка в тъмнината, придърпа главата ми към устните си. Зло! Прошепна тя едва чуто. Не трябваше да влизаме. Отвърнах и аз, все едно, че не го бях казал. Тя вдигна ръка и опипом намери завесите. Миг по-късно откри и края на спуснатите дебели драперии и оттам се прокрадна светлинка. Последвах я, клекнах до нея и погледнах на трамото й. Цепнатината в началото беше толкова малка, че почти нищо не виждах. Но после като посвикнаха очите ми и осъзнах какво виждам, ми се стори, че виждам прекалено много. Видях мистериите на Изида. Трябваше да познавам легендата за Изида, за да разбера видяното в онази нощ, по-късно я научих, но в онзи момент, когато надничах над късо подстриганата глава на Нимю, нямах представа какво означава ритуала. Знаех само, че Изида е богиня при това, както са вярвали мнозина римляни, една от най-могъщите богини. Знаех също, че тя е покровителка на троновете и това обясняваше присъствието на ниския черен трон, който все така си стоеше на задигнатия подиум в другия край на мазето, макар да не го виждахме особено ясно поради гъстия дим, който се виеше и се стелеше в черната стая, търсейки пътя си нагоре към лунната шахта. Димът идваше от мангали, в който освен дърва слагаха и билки. Те излъчваха тежката упойваща миризма, който бяхме усетили още в края на гората. Не виждах хора, който продължаваше да пее въпреки дима, но виждах поклонниците на Изида и в началото дори не повярвах на очите си. Не исках да повярвам. Виждах 8 поклонници, коленичили на черния каменен пот и всичките бяха голи. Бяха обърнати с гръб към нас, но въпреки това личеше, че някои от поклонниците бяха мъже. Нищо чудно, че Гуенхуйвач се кикотеше всеки път, когато си помислеше за този момент
защото сигурно вече е знаела тайната на храма. Гуинивир винаги твърдеше, че в храма на Изида мъже не се допускат, но тази нощ те бяха тук, а аз подозирам, че това е ставало всяка нощ, в която студената светлина на пълната луна е нахлувала в светилището на Изида през дупката в покрива. Трепкащите пламъци на горящите главни в мангалите осветяваха гърбовете на поклонниците. Всички бяха голи. Мъже и жени, всички голи, точно както ме беше предупредила Моргана преди толкова години. Поклонниците бяха голи, но не и двамата, които извършваха церемонията. Единият беше Лавейн. Той стоеше край ниския черен трон и щом го видях, душата ми възликува. Мечът на Лавейн бе срязал гърлото на Даян и само една стая делеше моя меч от нейния убиец. Стоеше висок и строен до трона, светлината от мангалите осветяваше белега на бузата му, а черната му коса, напомадана като косата на Ланселот, се спускаше по гърба на черното му расо. Тази нощ той не беше облякал бялата друидска роба, а обикновена дълга черна дреха. В ръка държеше тънък черен жезъл с малък, златен полумесец на върха. Нямаше и следа от Динас. Две плъмтящи факли бяха закрепени от двете страни на трона, където седеше Гуинивир в ролята на Изида. Косата й бе вдигната на кок върху главата и закрепена с златна диадема, от която стърчаха два рога. Не приличаха на рогата на никое познато животно. После разбрахме, че са направени от слонова кост. Около врата си Гуинивир имаше масивна златна огърлица и това бе единственият накит по нея. Носеше тъмно-червена пелерина, която обгръщаше цялото й тяло. Не можех да видя пода пред нея, но знаех, че там се намира плиткият басейн. Сигурно чакаха лунната светлина да слезе надолу по шахтата и да посребри черната вода. Завесите на отсрещната стена, зад които Синуин ми беше казала, че има легло, бяха спуснати. Лъч светлина трепна в носещия се дим и голите поклонници ахнаха в очакване. Тънката сребриста светлина бе бледа и прозрачна и показваше, че луната най-сетне се бе издигнала достатъчно високо, за да може да пусне първия си лъч надолу към пода на мазето. Лавейн почака още малко и когато светлината стана по-ярка, удари два пъти с жезъла по пода. «Време е!» каза той с дрезгавия си плътен глас. «Време е!» Хорът замлъкна. Но нищо не стана. Просто чакаха мълчаливо и гледаха как стълбът сребриста лунна светлина, примесена с дим, нарастваше. Спомних си онази далечна нощ, когато седях на увенчания с камъни връх крелин Серик Бач и гледах как лунната светлина пълзи към тялото на Мерлин. А сега гледах как набъбва стълбът лунна светлина в смълчания храм на Изида. Тишината бе пълна със знамение. Една от коленичилите голи жени тихо изстена, после отново замълча. Друга жена се люлееше напред-назад. Лунните лъчи ставаха все повече и хвърляха бледа светлина върху строгото красиво лице на Гуинивир. Светлинната колона вече бе почти вертикална. Една от голите жени потрепера, не от студ, а от религиозен екстаз. После Лавейн се наведе да надникне в шахтата. Луната освети голямата му брада и неговото твърдо широко лице с бойния белек. Погледа нагоре няколко мига, отстъпи назад и тържествено докосна Гуинивир по рамото. Тя се изправи и рогата на диадемата и почти докоснаха ниския сводест таван на мазето. Ръцете й бяха скрити под пелерината, която се спускаше от раменете й чак до пода. Гуинивир затвори очи. «Коя е богинята?» попита тя. «Изида, Изида, Изида!» тихо напяваха жените. «Изида, Изида, Изида!» Стълбът лунна светлина вече беше широк почти колкото шахтата. Голяма задимена сребриста колона от светлина, която сияеше и се движеше в центъра на мазето. Когато за първи път видях този храм, си помислих, че е доста безвкусно направен, но през нощта, осветен от тази светеща колона от бяла светлина, той изглеждаше зловещ и тайнствен, като всяко светилище. «А кой е богът?» попита Гуинивир, все още с затворени очи. «Озирис!» отговориха тихо голите мъже. «Озирис, Озирис, Озирис! И кой ще седне на трона?» попита отново Гуинивир.
Ланселот, отговориха заедно мъжете и жените. Ланселот, Ланселот. Щом чух това име, разбрах, че тази нощ нищо нямаше да бъде както трябва. Тази нощ никога нямаше да възстанови Старата Британия. Тази нощ щеше да ни донесе само ужаси, защото тази нощ щеше да съсипе Артур, знаех го, и ми се прииска да изляза от светилището, да се върна в мазето и да отведа Артур навън на свеж въздух, под чистата лунна светлина, и после да го върна назад през всичките изминали години, през всичките дни и часове, и да направя така, че тази нощ никога да не настъпи в живота му. Но не помръднах. Нимю също стоеше неподвижна. Не смеехме да мръднем, защото Гунивер бе протегнала дясната си ръка, за да вземе черния жезъл от Лавейн. Движението й повдигна червената пелерина и разкри дясната половина на тялото й, а под тежките гънки на наметалото тя бе гола. «Изида, изида, изида!» – въздишаха жените. «Озирис, Озирис, Озирис!» – шептяха мъжете. «Ланселот, Ланселот, Ланселот!» – напяваха всички заедно. Гуинивер взе жезъла с златната луна на върха и го протегна напред. Пелерината отново скри дясната й гръд. С бавни превзети движения Гуинивер докосна с жезъла нещо, което лежеше пред нея в басейнчето с вода, точно под светещата, трептяща шахта, от която сега се спускаше право надолу сребристият задимен стълб светлина. Всички стояха неподвижно, дори като че ли не дишаха. «Стани!» – заповяда Гуинивер. «Стани!» И хорът отново запя странната призрачна песен. А над главите на поклонниците видях един мъж да излиза от басейна. Беше Динас. Водата се стичаше по високото му мускулесто тяло и капеше от дългата му черна коса. Той вървеше бавно, а хорът пееше все по-силно и по-силно. «Изида! Изида! Изида!» пяха, докато Динас най-после се изправи пред Гуинивер с гръб към нас. Той също бе гол. Излезе от басейна и Гуинивер подаде черния жезъл на Лавейн. Тя вдигна ръце и разкопча пелерината, която падна върху трона. Съпругата на Артур стоеше там чисто гола, само с златното украшение на врата и слоновата кост на главата си. Тя отвори ръце, а внукът на Танабурс се качи на подиума и влезе в прегръдките й. «Озирис! Озирис! Озирис!» викаха жените в мазето. Някои от тях се извиваха напред-назад, като християните в иска, завладяни от подобен екстаз. Гласовете станаха нестройни. «Озирис! Озирис! Озирис!» напяваха те. Гуинивер отстъпи, а голият Динас се обърна с лице към поклонниците и вдигна триумфално ръце. Така той показа великолепното си голо тяло, което не оставяше капка съмнение, че той е мъж, нито оставяше съмнение за онова, което Динас трябваше да направи след малко. Гуинивер с красивото си стройно тяло, обляно в призрачна сребристо-бяла светлина, го хвана за ръка и го поведе към завесата, която висеше зад трона. Лавейн тръгна с тях, а жените се гърчеха и се люлееха напред-назад и викаха името на своята велика богиня. «Изида! Изида! Изида!» Гуинивер дръпна завесата. Видях за миг стаята, в която беше светло като в слънчев ден, после дрезгавите гласове се засилиха и станели отново вълнение, когато мъжете в храма посегнаха към жените до себе си, и точно тогава вратата зад мен широко се отвори и в светилището влезе Артур в целия блясък на своите военни доспехи. «Не, господарю», казах аз. «Не дей, моля те, ти не трябваше да си тук, Дерфел, укори ме той тихо». В дясната си ръка държеше малкото букетче цъфнали метличини, което бе набрал за Гуинивер, а в лявата стискаше ръката на сина си. «Излизай, заповяда ми той», но в този момент Нимю дръпна завесата и кошмарът на моя господар започна. Изида е богиня. В Британия я донесли римляните, но тя не идва от Рим, а от далечна страна, която се намира много по наисток от Рим. Друг бог дошъл от онзи край на света е Митра. Според Галахад, половината от световните религии се появили на изток, където, струва ми се, хората приличат повече на Сеграмор, отколкото на нас. Християнството също е вяра,
донесена от онези далечни земи, където, пак по думите на Галахад, по нивите расте само пясък, а слънцето е по-жестоко, отколкото можем да си представим ние в Британия, и никога не вали сняг. Изида дошла от онези опалени от слънцето земи. Римляните я почитали като могъща богиня и много жени в Британия приели нейната религия, след като римляните си отишли. Никога култът към Изида не е бил толкова популярен, колкото християнството, защото християнството отвори вратите си за всеки, който иска да почита Христос, а Изида ограничава броя на своите поклонници само в кръга на посветените в нейните мистерии. Галахът ми каза, че в известен смисъл Изида напомня Светата Майка на християните, защото се слави като съвършена майка на сина Сиор. Но Изида има и други способности, за които Дева Мария никога не е претендирала. За своите поклонници Изида е богиня на живота и смъртта, лечителка и, разбира се, богиня на троновете на смъртните. Галахът ми каза, че Изида била омъжена за бог на име Озирис, но в една война между боговете Озирис бил убит, а тялото му нарязано на парчета, които били пръснати в някаква река. Изида намерила парчетата плът и нежно ги съединила. После легнала с парчетата, за да върне живота на своя съпруг. И Озирис наистина оживял благодарение на силата на Изида. Галахад не харесваше тази история и непрекъснато се кръстеше, докато я разказваше. Предполагам, че в задименото черно мазе двамата с Нимил бяхме наблюдавали именно тази история с възкресяването и за това как жената дава живот на мъжа. Бяхме видели как Изида, богинята, майката, дарителката на живот, прави чудото, което връща живота на нейния съпруг, а нея превръща в пазителка на живите, покровителка на умрелите и дарителка на земни тронове. За Гуинивир най-важната дарба на Изида бе именно силата на богинята да отрежда кой ще седи на престола в земните кралства, и заради тази сила Гуинивир я почиташе. Нимю дръпна завесата и мазето се изпълни с писъци. За секунда, за една ужасна секунда, Гуинивир се поколеба застанала край завесата в другия край на помещението. После се обърна да види какво бе разстроило нейните ритуали. Стоеше там висока и гола, и толкова ужасяваща в бледата си красота, а до нея гол мъж. На вратата на мазето стоеше нейният съпруг, хванал сина си с една ръка и с цветя в другата. Лицевите предпазители на шлема му бяха отворени. Видях лицето му в онзи ужасен миг, а той изглеждаше така, като че ли току-що се бе разделил с душата си. Гуинивир изчезна зад завесата, дърпайки след себе си Динас и Лавейн. Артур издаде ужасен звук, наполовина боен вик, наполовина стон. Бутна Гуидър назад, пусна цветята и стегли екскалибур и се втурна безразсъдно между пищящите голи поклонници, които се разбягаха пред него. «Хванете всичките!» – викнах аз на копияносците, които тръгнаха след Артур. «Не ги оставяйте да избягат! Хванете ги!» После и аз хукнах след Артур, Нимю също. Артур прескочи черния басейн, прескочи и подиума, и в полята си събори една факла. С един замах на екскалибур помете черната завеса, зад която се бяха скрили Гуинивир и двамата близнаци. И замря. Застанах до него. Бях хвърлил копието си, докато тичах през храма, и сега държех в ръка Хюелбейн. Нимил бе с мен, и щом надникна в малката, стая нададе победен вой. Това изглежда беше вътрешното светилище на Изида, и тук, в служба на богинята, бе свещения съд на Клидно Ейдин. Свещения съд бе първото нещо, което видях, защото бе поставен върху черен пиедестал, висок до кръста ми, а в стаята имаше толкова много свещи, че свещения съд със своето злато и сребро сияеше, отразявайки ярката им светлина. В стаята бе толкова светло, защото всички стени с изключение на стената откъм завесата бяха покрити с огледала. Имаше огледала на стените и дори по тавана, огледала, които умножаваха пламъчетата на свещите и отразяваха голотата на Гуинивир и Динас. В ужаса си Гуинивир бе скочила в голямото легло, което изпълваше другия край на стаята, и бе сграбчила една меча кожа в старанието си да скрие бледото си тяло. Динас стоеше до нея, стиснал ръце пред слабините си,
Алавейн ни гледаше предизвикателно. Удостои Артур с кратък поглед, едва забелязани мю, и вдигна тънкия си черен жезъл срещу мен. Знаеше, че съм дошъл за душата му и сега щеше да ми се противопостави с най-голямата магия, на която бе способен. Насочи жезъла си към мен, а в другата ръка държеше парчето от истинския кръст, което епископ Сенсъм даде на Мордред в деня на неговата акламация. Държеше треската над свещения съд, който бе пълен с някаква тъмна ароматна течност. И другите ти дъщери ще умрат, каза ми той. Само трябва да го пусна. Артур вдигна екскалибур. И твоят син ще умре. Обърна се към него Лавейн. И двамата замръзнахме. Сега си вървете, спокойно нареди той. Нахлухте в светилището на богинята, а сега ще си тръгнете и ще ни оставите на мира. Иначе ще умрат всички, които обичате. Той зачака. Зад него, между свещения съд и леглото, стоеше кръглата маса на Артур с крилатия кон, изобразен върху каменния и плод, а върху него имаше разнебитена кошница, обикновен рок, стар хамут, тъп нож, точило палто на метало, глинен съд, дъска за игра, воински пръстен и куп загнили и изпочупани дървета. Отрязаната плитка от брадата на Мерлин също бе там, все още свързаната за нея черна панделка. Цялата сила на Британия беше в тази малка стайчка и тя бе свързана с частица от най-могъщата магия на християните. Аз вдигнах Хюел Бейн и Лавейн помръдна готов да пусне парчето от разпятието на християнския бог в течността. Тогава Артур сложи ръка на щита ми да ме спре. Вървете си, каза Лавейн. Гуинивир мълчеше и ни гледаше с широко отворени очи, стиснала кожата, с която се бе покрила. Тогава Нимю се усмихна. Държеше своя вързоп с две ръце и сега го разтърси пред Лавейн. Изпищя и пусна края на вързопа. Писъкът и проехтя, заглушавайки виковете на жените зад нас. Във въздуха се разлетяха усойници. Сигурно бяха една дозина, намерени и хванати от Нимю предишния следобед и пазени точно за този момент. Те се извиха във въздуха и Гуинивир изпищя и дръпна кожата да скрие лицето си. А Лавейн, като видя литналата към лицето му отровна змия, инстинктивно трепна и приклекна. Парчето дърво се плъзна по пода, а змиите, събудени от топлината в мазето, запълзяха през леглото към съкровищата на Британия. Направих крачка напред и силно ритнах Лавейн в корема. Той падна, една осойница го охапа поглезена и Лавейн изпищя. Дина се сви на леглото, ужасен от змиите, и там замря, усетил екскалибур на врата си. Хюел Бейн бе вече на врата на Лавейн и аз използвах острието на меча, за да го накарам да ме погледне. Усмихнах се и промълвих. Дъщеря ми ни гледа от отвъдния свят. Изпраща ти поздрави, Лавейн. Той се опита да отговори, но не можа да каже и дума. Една змия се уви около крака му. Артур втренчено гледаше към кожата, под която се бе скрила жена му. После почти нежно протегна екскалибур и махна змиите. Оттам дръпна кожата към себе си, за да види лицето на жена си. Гуинивир се вторачи в него. Цялата й красива гордост бе изчезнала. Тя беше просто една ужасена жена. Имаш ли някакви дрехи тук? Внимателно попита Артур. Тя поклати глава. Има едно червено на метало на трона. Обадих се аз. Би ли го донесла Нимю? Помоли Артур. Нимю донесе пелерината и Артур я подаде на жена си с върха на екскалибур. Ето, заповядай, каза той все така тихо. Една гола ръка се показа изпод кожата и взе на металото. Обърни се, прозвуча изплашения тих глас на Гуинивир. Гледаше към мен. Обърни се, Дерфел, моля те, настоя и Артур. Има нещо, което трябва да направя преди това, господарю. Просто се обърни, заповяда Артур, без да сваля поглед от жена си. Протегнах ръка и преобърнах свещения съд. Той падна с трясък от пиедестала на пода и тъмната течност се разля по плочите. Това накара Артур да се обърне към мен. Той впи поглед в очите ми. Не можах да го позная. Лицето му бе толкова сурово и студено, толкова лишено от живот. Но в тази нощ Артур
трябваше да узнае още нещо. Щом трябваше да изпие тази чаша, пълна с ужаси, по-добре беше да пресуши и последната горчива капка в нея. Опрях върха на Хюелбейн отново в гърлото на Лавейн. «Коя е богинята?» – попита го. Той завъртя глава и аз натиснах Хюелбейн, потече кръв. «Коя е богинята?» – попитах го пак. «Изида», – прошепна той. Стискаше глезена, където го охапа усойницата. «А кой е богът?» – продължих аз. «Озирис», – отвърна той ужасен. «А кой ще седне на трона?» Лавейн потрепера и не отговори. «Това са думите, господарю, които ти не чу», обясних аз на Артур, без да свалям Хюелбейн от гърлото на Лавейн. Но аз ги чух и не ми ги чу. «Кой ще седне на трона?» Обърнах се отново към Лавейн. «Ланселот», каза той тихо, почти без глас. Но Артур го чу и сигурно вече бе видял под мечета кожа голямата бяла бродерия върху черното одеяло, което покриваше леглото в тази огледална стая. На одеялото бе изобразен морския орел на Ланселот. Плюх върху Лавейн. Прибрах Хюелбейн, после сграбчих дългата черна коса на силуреца. Нимю вече държеше Динас. Издърпахме ги обратно в храма и аз спуснах черната завеса, за да може Артур и Гуинивер да останат сами. Гуенхуивач бе видяла всичко и сега се кискаше доволна. Поклонниците и хориските, всички голи, бяха клекнали в единия край на мазето, заобиколени от насочените копия на хората на Артур. Гуидър клечеше ужасен при вратата на мазето. Зад нас Артур изкрещя само една дума. «Защо?» И аз поведох убийците на дъщеря си навън под лунната светлина. На зазоряване все още бяхме в морския дворец. Трябваше отдавна да сме си тръгнали, защото някои копиеносци бяха успели да избягат от колибите, когато най-накрая рогът на Артур призова конниците от хълма. Тези бегълци щяха да тръгнат на север и да вдигнат под тревога отредите на Ланселот из Думнония. Но Артур сякаш бе неспособен да взима решение. Беше като зашеметен. Когато зората заля света със светлина, той все още плачеше. Тогава умряха Динас и Лавейн. Умряха на брега на залива. Мисля, че не съм жесток човек, но тяхната смърт беше много жестока и много мъчителна. Нимю се бе заела с това и всеки път, когато душите им се прощаваха с плътта, тя изсъскваше името на Даян в ушите им. В часа на своята смърт те вече не бяха мъже, езиците им бяха отрязани и всеки имаше само по едно око. А тази милост им бе оказана само, за да могат да видят всяко следващо мъчение и своя край. Последното, което и двамата видяха, бе златният кичур, завързан на дръжката на Хюелбейн, защото така завърших започнатото от Нимю. Близнаците тогава вече не бяха човешки същества, а просто вещи, кървави и треперещи от ужас неща. След като умряха, целунах кичурчето коса, отнесох го до един от мангалите в сводестите галерии и го хвърлих в жаравата, та нито частица от душата на Даян да не остане да се лута по земята. Нимю изгори плитката от брадата на Мерлин. Оставихме телата на близнаците край морето, легнали на лявата си страна и под лъчите на изгряващото слънце долетяха гларуси, за да разкъсат измъчената им плът с дългите си закривени клюнове. Нимю откри свещения съд и съкровищата. Преди да умрат, Динас и Лавейни разказаха всичко. Оказа се, че Нимю е била права. Именно Моргана бе откраднала съкровищата и ги бе подарила на Сенсъм, за да го накара да се ожени за нея. А Сенсъм ги бе дал на Гуинивир. С обещанието за този голям подарък Сенсъм си бе спечелил благоразположението на Гуинивир преди покръстването на Ланселот в реката Черн. Когато чух тази история, си помислих, че само ако бях разрешил на Ланселот да стане един от избраниците на Митра, може би нямаше да се случи всичко това. Съдбата е неумолима. Вратите на храма вече бяха затворени. Нито един от онези, които бяха вътре, не можа да избяга. Артур изведе Гуинивир навън, дълго говори с нея, после се върна сам в мазето с екскалибур в ръка и цял час остана вътре. Когато се появи, лицето му бе по-студено от морето и сиво като острието на екскалибур, само дето сега то бе червено от кръв.
В едната си ръка Артур носеше златната диадема с рогата, която Гуинивир бе носила в ролята си на Изида, а в другата стискаше меча. «Мъртви са», каза ми той. «Всички ли?» «До един». Изглеждаше странно спокоен, макар че по ръцете, по ризницата и дори по гъшите пера на шлема му имаше кръв. «И жените ли?» попитах аз. Защото Люнет бе една от поклонничките на Изида. Вече не изпитвах любов към нея, но някога тя беше моя любима и затова ме сви под лъжичката. Мъжете в храма бяха най-красивите копиеносци на Ланселот, а жените бяха придворни на Гуинивир. «Всички са мъртви», потвърди Артур почти безгрижно. Бавно тръгна надолу по каменистата централна алея на цветната градина. «Правили са го и други нощи», каза той. «И май доста често, всички те, всеки път, когато луната е била подходяща. И са го правили помежду си, всички, с изключение на Гуинивир. Тя го правила само с Ланселот или с близнаците». Той потръпна и това бе първата проява на чувства, откакто бе излязал от мазето. «Излиза, че го е правила, заради мен. Кой ще седне на трона? Артур, Артур, Артур!» Но богинята не ме е одобрила. Бе започнал да плаче. Или пък аз съм и се противопоставил прекалено упорито, затова те променили името. Ланселот. Замахна той с кървавия меч във въздуха. Гласът му бе пълен с мъка. От години спи с Ланселот, Дерфел, и ми разправя, че го правила само по религиозни причини. Религиозни причини. Той обикновено бил Озирис, а тя винаги била Изида. И какво друго би могла да бъде? Стигна до терасата и седна на каменната подпорна стена. Загледа се в залива, блеснал под лунната светлина. «Не трябваше всички да убивам», каза той след дълго мълчание. «Не трябваше, господарю», съгласих се аз. «Но какво друго можех да направя?» «Всичко бе толкова мръсно, Дерфел, мръсотия и нищо друго», отново захлипа. Каза нещо за срама, за това, че мъртвите били свидетели на срама на жена му и на неговия позор, и когато не можеше да говори повече, безпомощно се отдаде на плача. Аз мълчах. На него като че ли му беше все едно, дали ще остана с него или не, но аз останах, докато дойде време да отведа Динас и Лавейн на брега на залива, където Нимю се зае да изтръгне душите им. А сега в сивата зора, Артур седеше празен и изтощен над морето. Диадемата с рогата лежеше в краката му, а шлемът и екскалибур бяха на пейката до него. Кръвта по меча бе изсъхнала и се бе превърнала в дебела кафява кора. «Трябва да тръгваме, господарю», казах аз, когато слънцето придаде на морето цвят на метал. «Любов», мрачно отрони той. Помислих, че не ме е чул. «Трябва да тръгваме, господарю», повторих. «За какво?» «За да изпълниш клетвата си». Той се изплю без да каже нищо. Конете бяха доведени от гората, а свещения съд и другите съкровища на Британия бяха опаковани и готови за път. Копиеносците ни гледаха и чакаха. «Има ли клетва, която да не е нарушена?» попитаме мрачно той. «Поне една. Трябва да тръгваме, господарю», настоях аз. Но той нито мръдна, нито отговори. Затова аз се обърнах и грубо казах пресрамо. «Тогава ние ще тръгнем без теб». Дерфел, викна Артур с болка. «Какво, господарю?» Погледнах го аз. Той се втренчи в меча си и като че ли се изненада от дебелия слой засъхнала кръв по него. «Жена ми и синът ми са в една от стаите на горния етаж. Доведи ги вместо мен, моля те. Могат да яздат на един кон. И тръгваме». Толкова се стараеше да говори нормално, сякаш това бе просто едно утро като всички останали. «Да, господарю». Той се изправи и прибра екскалибур, така както си беше кървав в ножницата. «А след това», каза той кисело, «май ще трябва да възстановяваме Британия, а...» «Да, господарю, ще трябва». Той се втренчи в мен и усетих, че пак му се доплака. «Знаеш ли какво, Дерфел?» «Кажи, господарю. Животът ми никога няма да бъде същият, нали?» «Не знам, господарю. Просто не знам». Сълзите отново потекоха по дългите мускули. «Ще я обичам до последния си ден. Всеки ден, докато съм жив, ще мисля за нея. Всяка нощ, преди да заспя,
ще я виждам и всяка сутрин ще откривам, че я няма. Всеки ден, Дерфел, и всяка нощ, и всяко утро до последния миг в живота си. Той вдигна шлема с парата, опръскани с кръв, остави рогата от слонова кост и тръгна с мен. Аз доведох Гуинивир и сина й и ние поехме на път. Морският дворец остана в ръцете на Гуенхуивач. Тя живя в него сама, с размътения си разсъдък, заобиколена от кучета и от великолепните съкровища, които се рушаха навсякъде около нея. Тя стоеше на прозореца и чакаше Ланселот, защото бе сигурна, че някой ден нейният господар ще дойде да живее с нея край морето в двореца на сестра и... Но нейният господар никога не дойде. Съкровищата били украдени. Дворецът започнал да се руши, а Гуенхуивач умряла в него, или поне така чухме. А може и още да живее там и да чака мъжът, който никога не идва. Ние си тръгнахме. На калния бряг, край заливчето, гларусите разкъсваха оставената мърша. Гуинивир, облечена в дълга черна рокля и загърната в тъмно-зелено на метало, яздеше Ламрей, кобилата на Артур. Червената й коса бе жестоко опъната назад и завързана с черна пандалка. Седеше странично на седлото, стиснала дъгата на седлото с дясната си ръка, а с лявата придържаше през кръста своя изплашен и разплакан син, който непрестанно хвърляше погледи към баща си. Артур вървеше неотклонно зад коня. Предполагам, че аз съм негов баща, и съска веднъж Артур срещу нея. Гуинивир само извърна настрани за червените си от плач очи. Ходът на коня я лашкаше напред-назад, напред-назад, но въпреки това тя изглеждаше грациозна. И никой друг, лорд принц, отвърна Гуинивир след дълго мълчание. И никой друг. След това Артур вървеше без повече да продума. Не искаше моята компания. Не искаше ничия компания и сакше да бъде сам с нещастието си. Затова настигнах Нимю, която вървеше в началото на колоната. След нас бяха конниците, после Гуинивир, а най-отзад вървяха моите копиеносци със свещения съд. Нимю следваше същия път, който ни беше довел до крайбрежието и който сега минаваше през една равна пустош, обрасла тук там с прещип и тис. Значи Горфидит беше прав, казах аз след малко. Горфидит ли? Изненада се Нимю, дето бях измъкнал от миналото името на този стар крал. В долината Лък, припомних аз, той каза, че Гуинивир била курва. А ти, Дерфел Кадарн, да не би да си специалист по курвите, презрително попита тя, че какво друго е Гуинивир. Запитах я мрачно на свой ред. Не и курва, отвърна Нимю. Тя посочи напред към дърветата в далечината, където тънки струйки дим показваха, че наближаваме Виндокладия. Войниците в крепостта си приготвяха закуската. Ще трябва да ги избегнем, каза Нимю, и сви от пътя към по-гъстата гора, която растеше на запад. Предполагах, че гарнизонът в Виндокладия вече бе чул за появата на Артур в морския дворец и едва ли гореше от желание да се изправи срещу него. Но послушно тръгнах след Нимю, конниците също. Артур просто се ожени за съперник, а не за другар в живота, каза тя след малко. Съперник ли? Гуинивир можеше да управлява Думнония така добре, както и всеки мъж, и по-добре от повечето мъже. Тя е по-умна от него и решителна до сущ като него. Ако бе дъщеря на Утър вместо на оня глупак Лиудиган, тогава всичко щеше да е по-различно. Щеше да стане нова Будика и щеше да е пълно с мъртви християни от тук до Ирландско море и с мъртви сакси от тук до Германско море. Будика загубила войната, която водела. Напомних и аз. Гуинивир също, мрачно отбеляза Нимю. Не смятам, че е била съперник на Артур. Поклатих аз глава. Тя имаше власт. Мисля, че той не взимаше нито едно решение без да говори с нея. Но говореше и със съвета, а там жени не се допускат, заяви мрачно Нимю. Постави се на мястото на Гуинивир, Дерфел. Тя е по-бърза от всички вас, взети заедно. Но всяка нейна идея е била обсъждана от глутница, тъпи, надути мъже. Ти и епископ Емрис, и оня глупак Сидрин, който се прави на толкова справедлив и честен. А като се прибере вкъщи, бие жена си и я кара да гледа,
докато той се търкаля в леглото им с момиче Джудже. Съветници, да не мислиш, че Думнония ще забележи някаква разлика, ако всички вие се издавите. Всеки крал трябва да има съвет, казах аз възмутен. Не и ако е умен, отвърна Нимил. Защо му е съвет? Мерлин да не би да има съвет. Нима на Мерлин му трябва стая пълна с надути глупаци да му казват какво да прави. Единствената цел, на която служи съветът, е да ви кара да се чувствате важни. Съветът има много по-важни задачи, упорствах аз. Ако няма съвет, как ще разбере кралят какво мисли неговият народ? Кой го е грижа какво мислят глупаците? Дай на хората да мислят за себе си и половината ще станат християни. Има данък върху способността им да мислят, изплю се тя. Ей, какво точно правиш ти в съвета, Дерфел? Разправяш на Артур, какво говорят твоите овчари? А Сидрин, предполагам, представя мъжете в Думнония, които се чифтосват с джуджета. Така ли е? И смя се тя. Народът? Хората са идиоти, затова имат нужда от крал и затова кралят има копиеносци. Артур, казах аз твърдо, управляваше страната, добре го правеше без да използва копиеносците си срещу народа. И виж какво стана със страната. Отвърна мрачно Нимю. Повървяхме няколко крачки мълчаливо. После тя въздъхна. Гуинивер през цялото време е била права, Дерфел. Артур трябваше да бъде крал. Тя знаеше това. Искаше го. Щеше дори да се задоволи с това, защото ако беше крал, тя щеше да бъде кралица. А това щеше да й даде толкова власт, колкото й бе нужна. Но твоят скъп Артур не искаше да седне на престола. Толкова възвишен. Всички тия свещени клетви. И какво искаше той? Да бъде земеделец. Да живее като теб и синуин, щастлив дом, деца. Смях, в нейните уста тази неща звучаха смешно. Как мислиш, такъв живот щеше ли да задоволява Гуинивир? Само мисълта за подобно нещо я отегчаваше. А Артур винаги е искал само това. Тя е дама с остър и бърз ум, а той иска да я превърне в дойна крава. Чудно ли ти е, че е потърсила други вълнения? В разврата ли? О, не ставай глупак, Дерфел. Аз да не би да съм развратница, като съм спала с теб. Стигнахме дърветата, Нимил зави на север и навлязахме между ясени и брястове. Копиеносците ни последваха все така безмълвно. Мисля, че и в кръг да ги бяхме водили, безропотно щяха да вървят след нас. Бяха онемели от ужасите, видяни тази нощ. Е, нарушила била брачната клетва, продължи Нимю. Да не мислиш, че е първата? Или пък смяташ, че това я превръща в курва? Ако е така, значи Британия е пълна с курви. Тя не е курва, Дерфел. Тя е силна жена, надарена с бърз ум и красота, а Артур обичаше красотата й, но не искаше да използва ума й. Не я остави да го направи крал и затова тя се обърна към тая нейна смешна религия. И всичко, което Артур можа да направи, бе да й обяснява колко щастлива щяла да бъде, когато той закачи екскалибур на някой пирон и започне да отглежда добитък. Направо е за смях. И понеже на Артур никога нямаше да му дойде на ум да изневерява на жена си, той никога не се усъмни в верността на Гуинивир. Всички се съмнявахме, но не и Артур. Той все си мислеше колко съвършен е бракът му, а през цялото време, докато е бил далеч от дома, красотата на Гуинивир е привличала мъжете, както мършата привлича мухите. А тези мъже бяха хубави, умни мъже, които искат власт. Един от тях бе красив мъж, лъмтящ за цялата власт, която може да получи, и Гуинивир реши да му помогне. Артур искаше краварник, а Ланселот искаше да бъде велик крал на Британия. Предизвикателство много по-интересно за Гуинивир от отглеждането на крави или бърсането на наакани бебета. А тази идиотска религия насърчаваше амбициите й. Да раздава тронове. Нимю се изплю. Тя не спеше с Ланселот. Защото е курва, велики глупак успеше с него, за да го направи велик крал. Аз Динас, попитах аз. Ами Славейн, те са били нейни жреци. Те са й помагали, а в някои религии, Дерфел, мъжете и жените се съвкупляват, защото това е част от култа. И защо не? Ритна тя някакъв камък,
който се търкулна и се скри в треволяка. А повярвай ми, Дерфел, тия двамата бяха хубави мъже. Знам, защото аз им отнех красотата парче по парче, но го направих не заради това, което са правили с Гунивер, а заради това, което направиха на дъщеря ти. Нимю замълча и тръгна замислена. Не презирай Гунивер, каза ми тя след млако. Не я презирай, задето се е почувствала отекчена. Презирай я, ако трябва, за това, че открадна свещения съд, и бъди благодарен, че Динас и Лавейн не успяха да отключат силата му. Той все пак е поработил за Гуинивир. Всяка седмица се е къпала в него и за това не остаряваше. Зад нас се чуха стъпки и ние се обърнахме. Беше Артур, искаше да ни настигне. Все още изглеждаше замаян, но в последните няколко минути сигурно бе осъзнал, че сме се отклонили от пътя. Къде отиваме? Попита той. Да не искаш гарнизонът във Виндокладия да ни види? Попита на свой ред Нимю, посочвайки отново дима от огньовете. Той не отговори, а се втренчи в пушека, като че ли никога не бе виждал такова нещо. Нимю ме погледна и вдигна рамене пред явната му неспособност да разсъждава. Ако искаха да се бият, каза Артур, досега да са тръгнали да ни търсят. Очите му бяха зачервени и подпухнали, а косата му като че ли бе побеляла повече. Но може и да съм си въобразил. Ти какво щеше да направиш, ако беше на мястото на врага? Попита ме той. Нямаше предвид жалкия гарнизон във Виндокладия, но не искаше да споменава името на Ланселот. Щях да се опитам да ви вкарам в капан, господарю. Как? Къде? Попита. Той раздразнен. На север, нали? Оттам е най-прекият път, по който можем да стигнем до приятели. И всички знаят това. Затова ние няма да вървим на север. Артур ме погледна, като че ли ме вижда за първи път. Аз ще отидем да им прережем гърлата, Дерфел, заяви той свирепо. Да им прережем гърлата. Отиваме в Каер Кадарн. Не оговорих веднага. Той не разсъждаваше трезво. Мъката и гневът го бяха разстроили и аз се чудех как да го отклоня от това самоубийство. Ние сме само 40, господарю. Тихо му напомних аз. Каер Кадарн, повтори той, без да обръща внимание на моите възражения. Който държи Каер Кадарн, държи Домнония, а който държи Домнония, държи Британия. Ако не искаш да дойдеш, Дерфел, върви където искаш. Аз отивам в Каер Кадарн, заяви той и ми обърна гръб. Господарю, повиках го аз. Дуно ме на пътя ни. Това бе най-голямата крепост пред нас, и макар че без съмнение гарнизонът в нея бе намален, войниците там бяха повече от достатъчно, за да разгромят нашия малък отряд. Не ме интересува, Дерфел, ако ще всички крепости в Британия да се намират на пътя ни, плю Артур. Казах ти, прави каквото искаш, но аз отивам в Каер Кадарн. Обърна се и викна на конниците да тръгват на запад. Затворих очи, убеден, че моят господар просто иска да умре. Без любовта на Гуинивер, той просто искаше да умре. Искаше да загине от копията на врага в сърцето на земята, за която толкова дълго се беше сражавал. Не можех по друг начин да си обясня желанието му да поведе малкия ни уморен отряд в самия център на бунта, освен ако не търсеше смъртта си там край кралския камък на Домнония. Но тогава си спомних нещо и отворих очи. Преди много време говорих с Елиин, казах на Нимил. Айлиан беше ирландска рубиня, по-възрастна от Артур, но той бе щастлив с любовта и преди да срещне Гуинивер, а Амхар и Лохолт бяха нейните неблагодарни синове. Тя бе още жива, както винаги изящна, но вече побеляла, живееше в Кориниум, който вероятно все още бе под обсада. И сега, докато стоях отчаян в разтърсваната и с основи Домнония, отново чух гласа й, както преди толкова години. Само наблюдавай, Артур, каза ми тя, и когато си мислиш, че е обречен, когато всичко изглежда по-черно от когато и да било, ще има да се чудиш, защото той ще победи. Разказах това на Нимю сега, припомних си и предупреждението на Айлиин, че щом победи, Артур отново ще допусне грешката да прости на враговете си. Не и този път, завъртя глава Нимю. Не и този път. Глупакът си е взел поука, Дерфел.
А ти как ще постъпиш сега? Както винаги, отговорих аз. Ще тръгна с него. Да им прережем гърлата. Към Каер Кадарн. В онзи ден Артур бе изпълнен с неизтощима налудничева енергия, като че ли отговорът на всичките му нещастия се криеше там на върха на Каер Кадарн. Не се опитваше изобщо да крие малкия си отряд, просто ни водеше на север и на запад под развятото знаме с изобразената на него мечка. Яздеше коня на един от хората си и носеше славната си ризница, за да може всеки да разбере кой минава през сърцето на страната. Движехме се с бързината, която позволяваше ходът на моите копиеносци. А когато копитото на един от конете се разрани, Артур просто изостави животното и продължи напред. Искаше да стигне до Каер Кадарн. Но първо стигнахме до Дунум, разположен на върха на един хълм. Най-напред древните хора направили тук голямо укрепление, после римляните издигнали стени. А Артур бе възстановили техните стени и бе поддържал в крепостта силен гарнизон. Войниците в Дунум никога не бяха влизали в битка, но ако Сердик се бе опитал да нападне Домнония, като тръгне на запад по крайбрежието Дунум, щеше да бъде първото голямо препятствие на пътя му. И въпреки дългите години мир, Артур грижливо поддържаше укрепленията. Над стените на крепостта се вееше бойно знаме и когато наближихме, видях, че не бе морският орел на Ланселот, а червеният дракон. Дунум бе останал верен на Домнония. Гарнизонът му се състоеше само от 30 души. Другите или са били християни и са дезертирали, или пък изплашени от слуховете, че Мордред и Артур са мъртви, са решили, че е безмислено и опасно да защитават крепостта и са се измъкнали. Но Ланвал, командващият гарнизона, се бе задържал в крепостта с намалелия си отряд, надявайки се, че слуховете са неверни. Като видя Артур, Ланвал изведе хората си през портата да го посрещне. Артур се смъкна от коня и прегърна стария войн. Вече бяхме не 40, а 70 и аз отново си спомних думите на Айлин. Точно когато си мислиш, че Артур е победен и той започва да печели. Ланвал подкара коня си до мен и ми разказа как копиеносците на Ланселот минали по край крепостта. Ние не можехме да ги спрем и те не ни предизвикаха. Само се опитаха да ме накарат да се предам. Казах им, че ще сваля знамето на Мордред, когато Артур ми нареди, и ще повярвам, че Артур е мъртъв, ако ми донесат главата му на щит. Артур сигурно му беше казал нещо за Гуинивер, защото Ланвал я избягваше, въпреки че някога бе командвал охраната й. Аз споделих с него някои от нещата, които се бяха случили в морския дворец, и той тъжно поклати глава. Тя и Ланселот го правеха и в Дурновария в оня храм, дето тя го построи. И ти си знаел това. Попитах аз ужасен. Не знаех, но така се говореше. Дерфел, каза той уморено, само слухове. А аз и не исках да научавам повече. Плю той в края на пътя. Бях там, когато Ланселот пристигна от Инис, Трипс, и помня как двамата не можеха да откъснат очи един от друг. После станаха предпазливи и разбира се, и Артур изобщо не подозираше. А и толкова ги улесняваше. Вярваше и все отсъстваше. Все пътуваше на някъде. Да нагледа тая крепост, да види работата в оня съд, Ланвал поклати глава. Не се съмнявам, че тя се оправдава с религията, Дерфел, но ти казвам, че ако тази жена е влюбена в някого, то това е Ланселот. Аз пък мисля, че обича Артур. Може и така да е, но той е прекалено ясен за не. В сърцето на Артур няма нищо тайно, всичко е изписано на лицето му, а тя обича лукавството. Казвам ти, сърцето й принадлежи на Ланселот. А сърцето на Артур принадлежи на Гуинивер, помислих тъжно и дори не посмях да си представя какво му беше на това сърце сега. Прекарахме нощта на открито. Моите хора пазеха Гуинивер, която се суетеше около Гуидър. Никой не знаеше каква ще бъде съдбата й и никой не искаше да пита Артур за това, така че всички се отнасяхме към нея със студена учтивост. Тя се държеше с нас по същия начин, не искаше услуги и избягваше Артур. Вечерта разказваше приказки на Гуидър, но когато той заспа, видях я как се заклати напред-назад до него и тихо заплака.
и Артур я видя. Тогава заплака и той, но се отдалечи от нас, за да скрие нещастието си. При зори отново тръгнахме. Пред нас се откриваше великолепна гледка, потънала в нежната светлина на слънцето, изгряващо на небе, без нито едно облаче. Това бе Домнония, за която се сражаваше Артур. Богата плодородна земя, която боговете бяха направили толкова красива. В селата къщите имаха дебели сламени покриви, а край тях се простираха големи овощни градини. Вярно, че имаше прекалено много къщи, чието стени бяха загрозени от знака на рибата, а други пък бяха изгорени. Но забелязах, че християните не обиждат Артур, така както щяха да го проклинат преди време, и това ме накара да предположа, че лудостта, поразила Домнония, вече затихваше. Извън селата пътят вървеше край цъфнали в розово капини, виеше се сред полянки, изпъстрени с цветовете на детелината, с маргаритки, лютичета и макове. Брезовите певци и овесарките, които от всички птици последни правят гнездата си, прелитаха над нас със сламки в човките, а над тях, високо над едни дъбове, забелязах сокол, после осъзнах, че не беше сокол, а млада куковица, разперила криле за първи полет. Помислих си, че това е добро знамение, защото Ланселот, подобно на младата куковица, само приличаше на хищник, всъщност бе само един узурпатор. Спряхме на няколко мили от Каер Кадарн в малък манастир, построен до едно свещено изворче. Някога тук имало друидско светилище, а сега християнският бог пазеше водата на извора. Но този бог не можа да се противопостави на моите копиеносци, които по заповед на Артур разбиха портата и взеха 12 кафяви монашески раса. Епископът на манастира, вместо да вземе предложените пари, прокля Артур. Но сега Артур бе роб на необуздаем гняв и с един удар повали свещеника. Оставихме кървящия епископ в свещения извор и продължихме на запад. Епископът се казваше Каранок и сега е светец. Понякога си мисля, че Артур е направил повече светци от Господ Бог. Стигнахме до Каер Кадарн към хълмът Пен, но спряхме отвъд билото му, скрити от погледа на стражите по укрепленията. Артур избра 12 копиеносци и им заповяда да острижат косите си като християнски монаси и всеки да облече монашеско расо. Не ми острига мъжете и събра косите им в торба, за да не попаднат в неприятелски ръце. Исках да съм един от 12-те, но Артур не ми разреши. Можеха да ме познаят на портите на Каер Кадарн. Косата на Иса обаче отиде под ножа и когато не ми свърши с него, той ми се захили. Приличам ли на християнин, господарю? Приличаш на баща си, плешив и грозен. Подразних го аз. 12-те мъже носеха мечове по трасата си, но не можеха да вземат копие. Махнахме върховете на копията им и те взеха дебелите дръжки. Това също можеше да се използва като оръжие. Обръснатите им чела изглеждаха по-светли от кожата на лицата им, но с помощта на качулките си щяха да минат като монаси. Вървете, каза им Артур. Каер Кадарн нямаше военна стойност, но като място, символизиращо кралската власт в Домнония, неговата стойност е неизчислима. Знаехме, че само заради това старата крепост ще бъде здраво охранявана и че нашите 12 фалшиви монаси ще имат нужда от голям късмет и много смелост, за да измамят гарнизона и да ни отворят портите на града. Нимю ги благослови, те прехвърлиха билото и тръгнаха надолу един подир друг. Дали защото носехме свещения съд или просто поради късмета, който Артур обикновено имаше по време на война, но нашият номер мина. Двамата с Артур лежахме в топлата трева на билото и наблюдавахме как Иса и неговите хора се хлъзгаха и препъваха по опасния западен склон на хълма Пен. После прекосиха просторните пазбища и се изкачиха по стръмната пътека, която водеше към източната порта на Каер Кадарн. Трябваше да се престорят на бегълци, измъкнали се от нападение на Артуровите конници. Стражите изглежда им повярваха, защото им отвориха портата. Иса и хората му избиха доверчивите часовой и взеха копията и щитовете им, за да могат да защитават отворената врата. Християните никога не простиха на Артур
и тази хитрост. Артур се качи на гърба на Ламрей веднага, щом портата на Каер Кадарн бе овладяна. «Хайде!» – викна той и 20-те конника пришпориха животните си. Прехвърлиха билото и се спуснаха по стръмния тревист склон. 10 от тях последваха Артур до самата крепост, а другите заобиколиха в галоп хълма, за да отрежат пътя за бягство на всеки, който би искал да напусне Каер Кадарн от западната порта. Тръгнахме и ние след конниците. Ламвал трябваше да пази Гуинивир, затова се придвижваше по-бавно, но моите хора се спуснаха стремглаво по склона. След това по каменната пътека нагоре по хълма на Каер Кадарн към портата, където чакаха Иса и Артур. Гарнизонът обаче не оказа никаква съпротива, след като стана ясно, че не може да разчита на крепостната стена. Той се състоеше от 50 копиеносеца, повечето сакати ветерани или младоци, но спокойно можеха да защитават града, ако трябваше да го штурмуваме с нашия малък отряд. Малцината, които се опитаха да избягат, бяха бързо заловени от конниците ни и върнати обратно. Иса и аз отидохме до западната порта, смъкнахме знамето на Ланселот и на негово място издигнахме мечката на Артур. Нимю изгори отрязаната коса, после плю върху ужасените монаси, които живееха тук, за да ръководят строителството на голямата църква на Сенсъм. Тези монаси, които показаха по-голямо желание за съпротива от гарнизона, вече бяха изкопали основите на църквата, а за укрепването им бяха домъкнали големите скални късове от каменния кръг на върха на хълма. Стените на залата за угощение вече бяха полуразрушени. Монасите използваха гредите за стените на своята църква с форма на кръст. «Ще гори чудесно», весело отбеляза Иса, потърквайки обръснатото си чело. На Гуинивир и на сина й не бе разрешено да се настанят в замъка. Предоставиха им най-голямата колиба на хълма. Там живееше семейството на някакъв копиеносец, но те освободиха жилището и на Гуинивир и бе заповядано да се настани там. Тя погледна леглото, купчина слама от ръж, видя паяжините между покривните греди и потръпна. Ламвал постави копиеносец на вратата и се загледа към един от конниците на Артур, повлякал командващия на гарнизона, заловен при опита си да избяга от Каер Кадарн. Този командващ бе Лухолд, единият от близнаците на Артур, които съсипаха живота на майка си Елин и винаги бяха против баща си. Сега Лухолд, приял Ланселот за свой господар, вървеше, влачен за косата, към баща си. Лохолд падна на колене. Артур дълго го гледа, после безмълвно си тръгна. «Татко!» – викна Лохолд, но Артур не се обърна. Мина покрай редицата от пленици. Някой от тях позна, защото преди време бяха служили при него. Другите бяха белги, дошли от старото кралство на Ланселот. Белгите бяха 19. Отведохме ги при строежа на църквата и ги екзекутирахме. Беше сурово наказание, но Артур не беше в настроение да проявява милосърдие към мъже, нахлули в страната му. Той заповяда на моите хора да ги убият и те ги убиха. Монасите протестираха, жените и децата на пленниците пищяха срещу нас, докато заповядах да ги отведат до източната порта и да ги изхвърлят навън. Останаха 31 пленници, всичките домнонци. Артур ги понижи в ранг и избра шестима от тях, 5-я, 10-я, 15-я, 20-я, 25-я и 30-я. Убий ги, заповяда ми той студено, и аз отведох шестимата мъже в изкопа за църквата и добавих труповете им към кървавия куп. Останалите пленници коленичиха и един по един целунаха меча на Артур, за да подновят клетвата си към него. Но преди това всеки един от тях бе принуден да коленичи пред Нимю, която жигоса челата им с нагорещен до червено връх на копии. Така мъжете бяха белязани, за да се знае, че са войни, разбунтували се срещу своя господар. И престъпят ли отново клетвата си за вярност, трябваше да бъдат екзекутирани. За сега със своите изгорени чела и болката пулсираща в раната. Те бяха съмнителни съюзници, но все пак Артур вече имаше повече от 80 войника, една малка армия. Лохолд чакаше на колене. Все още бе много млад, с гладко лице и рядка брадица. Артур го хвана за брадата и го задърпа към кралския камък,
останал единствен от стария кръг. Артур блъсна Лохолт към камъка и младежът се свлече до него. «Къде е брат ти?» – попита Артур. С Ланселот, господарю. Трепереше Лохолт. Беше ужасен от вонята на изгорена кожа. «И къде е това?» Тръгнаха на север, господарю. Лохолт вдигна очи към баща си. «Значи и ти можеш да тръгнеш натам», каза Артур. Лицето на Лохолт се отпусна и той въздъхна с облегчение. Щеше да живее. «Но преди това ми кажи», продължи Артур с леден глас. «Защо вдигна ръка срещу баща си?» «Казаха, че си мъртъв, господарю». «А ти какво направи, сине, за да отмъстиш за смъртта ми?» Попита Артур и зачака отговор. Но Лохолт нямаше какво да каже. «А като чу, че съм жив, защо остана на страната на моите врагове?» Лохолт се вгледа в непреклонното лице на баща си и намери смелост да отговори искрено. «Ти никога не си бил баща за нас», каза той мрачно. Лицето на Артур се сви в спазъм и за миг си помислих, че ще избухне в ужасен пристъп на гняв, но когато заговори, гласът му бе странно спокоен. «Сложи си дясната ръка на камъка», заповяда той на Лохолт. Лохолт помисли, че ще трябва да положи клетва и покорно постави ръката си в центъра на кралския камък. Артур извади екскалибур. Едва тогава Лохолт разбра какво възнамеряваше да направи баща му и дръпна ръката си. «Не», викна той. «Моля те!» «Не дей! Дръж му я, Дерфел», каза Артур. Лохолт се опита да се бори с мен, но не можеше да се мери с силата ми. Пернах го през лицето, за да го усмиря, и разголих дясната му ръка до лакътя. Дръпнах я и със сила я положих върху камъка. Задържах я там, а Артур вдигна меча. Лохолт заплака. «Не, татко!» «Моля те!» Но Артур нямаше милост в този ден. И много дни след това. «Ти вдигна ръка срещу баща си, Лохолт. За това ще загубиш и баща си, и ръката си. Отричам се от теб!» След тези ужасни думи Артур замахна с меча и над камъка бликна струя кръв. Лохолт се сгърчи и запищя, вперил поглед ужасен в отрязана си ръка. След това зави от силната болка. «Превържи го!» Обърна се Артур към Нимил. «И малкият глупак може да си върви!» Ритнах отрязаната ръка с двата покъртителни воински пръстена на нея, за да я махна от камъка. Артур бе пуснал екскалибур в тревата, аз вдигнах меча и почтително го поставих върху кървавото петно. «Така е добре», помислих си. «Този меч отдавна трябваше да бъде поставен върху кралския камък. Сега ще чакаме», мрачно заяви Артур, «и ще оставим копелето да дойде при нас». Все още нямаше сили да произнесе името на Ланселот. Ланселот пристигна два дни по-късно. Неговите планове се проваляха по всички линии, но ние все още не знаехме това. Подкрепен от двата отряда поиски копиеносци, Сеграмор бе отрязал хората на Сердик при Кориниум и саксите успели да избягат само благодарение на отчаяния нощен поход, който предприели. Но 50 от тях не могли да избегнат отмъщението на Сеграмор и загубили живота си. Границата на Сердик все още бе много по-назапад, отколкото преди бунта на Ланселот. Но новината, че Артур е жив и е превзел Каер Кадарн, както и страхът от непреклонната омраза на Сеграмор, бяха достатъчни да убедят Сердик да изостави своя съюзник. Той се оттеглил от новата граница и изпратил хора да вземат каквото могат от земите на белгите, подвластни на Ланселот. Поне да има някаква облага от бунта. Ланселот доведе армията си под Каер Кадарн. Ядрото на войската му се състоеше от неговата сакска гвардия и 200 белги. То бе подкрепено от стотици християни, които вяраха, че служейки на Ланселот, служат на своя бог, но новината за падането на Каер Кадарн в ръцете на Артур и нападенията на Морфанс и на Галахат на юг от Глевум ги объркваха и обезкуражаваха. Християните бяха започнали да дезертират от войската на Ланселот, но той все още разполагаше с поне 200 души християнско опълчение, когато пристигна на смрачаване при кралския хълм, два дни след като бяхме овладели крепостта. Ако се бе осмелил да нападне Артур, Ланселот имаше възможност да задържи новото си кралство. Но той се поколеба и на следващото утро Артур ме изпрати долу със съобщение. Носех щита си обърнат наопаки
и бях завързал дъбови листа на копието си, за да покажа, че идвам да говоря, а не да се бие. Посрещна ме някакъв старейшина от белгите и преди да ме заведе в двореца в Линдинис, където се бе настанил Ланселот, се закле да спазва примирието. Останах във външния двор да чакам, пазен от мрачни копиеносци, докато Ланселот реши дали да се срещне с мен или не. Чаках повече от час, но накрая Ланселот се появи. Носеше ризницата с емайлираните в бяло плочки, а в ръка държеше позлатения си шлем. На кръста му висеше острието на Христос. Зад него стояха Амхар и превързаният Лохолт, а от двете му страни се бяха наредили неговите сакски гвардейци и десетина старейшини. Най-близо до Ланселот беше великият му боец Борс. Всички миришеха на поражение. Усещах го като воня на загнило месо. Ланселот можеше да ни обсъди в Каер Кадарн, да се обърне и да помете Морфанс и Галахат, а след това да дойде под стените на Каер Кадарн и да чака докато измрем от глад, но той нямаше смелост за това. Искаше само да оцелее. Никъде не виждах Сенсъм. Господарят на мишките знаеше кога трябва да си снишава. Отново се срещаме, лорд Дерфел. Поздрави ме Борс от името на господаря си. Изобщо не го погледнах. Ланселот, обърнах се направо към краля, пренебрегвайки титлата му. Моят господар Артур ще пощади хората ти при едно условие. Говорех високо, та всички в двора да ме чуят. Повечето войни носеха щитове с морския орел на Ланселот, но някои имаха кръстове на щитовете си или двете извивки, символизиращи риба. Условието е двубой с мечове между теб и нашия велик боец. Ако оцелееш, ще бъдеш свободен да си вървиш и твоите хора ще могат да си тръгнат с теб. Ако умреш, те пак ще бъдат свободни. Дори ако решиш да не се биеш, хората ти ще бъдат пощадени с изключение на онези, които са изменили на клетвата си към нашия крал Мордред. Те ще бъдат убити. Това бе много хитро предложение. Ако Ланселот приемеше двубоя, щеше да спаси живота на хората, които бяха минали на негова страна, а откажеше ли да приеме предизвикателството, обричаше ги на смърт, а това щеше да очерни името му, а той толкова разчиташе на своята репутация. Ланселот хвърли поглед на Борс, после отново към мен. Толкова го презирах в този момент. Сега трябваше да се бие с нас, а не да влачи крака из външния двор на Линдинис, но дързостта на Артур го бе зашеметила. Не знаеше с колко души разполагаме, виждаше само, че по крепостната стена на Каер Кадарн стърчаха безброй копия и това бе изцедило от него всяко желание за борба. Той се наведе към братовчет си и двамата размениха няколко думи. След отговора на Борс Ланселот отново погледна към мен. На лицето му трептеше полуусмивка. Моят велик боец Борс приема предложението на Артур, заяви той. Артур иска ти да се биеш. Никой не ти предлага да пращаш на заколение своя опитомен шопар. При тези думи Борс се израмжа и понечи да извади меча си. Но старейшината, който бе поел отговорността за моята безопасност, вдигна копието си и направи крачка напред. Борс окрути гнева си. А великият боец на Артур кой е? Попита Ланселот. Самият Артур ли? Не, отговорих и се усмихнах. Аз помолих за тази чест и я получих. Поисках я заради обидата, която нанесе на Синуин. Възнамеряваше да я прекараш гола през Инис Уидрин, но сега аз ще влача голият ти труп из цяла Домнония. А колкото до дъщеря ми, продължих аз, вече отмъстих за нейната смърт. Твоите друиди лежат мъртви на лявата си страна, Ланселот. Телата им не са изгорени и душите им никога няма да намерят покой. Ланселот се изплю в краката ми. Предай на Артур, че ще му изпратя своя отговор до Пладне, каза той и ми обърна гръб. А на Гуинивир да предам ли нещо? Попитах аз и въпросът ми го накара да се обърне. Твоята любовница е в Каер Кадарн. Искаш ли да знаеш какво ще стане с нея? Знам каква съдба я чака, Артур ми каза. Той ме изгледа и отново ме заплю, след това просто си тръгна. Аз направих същото. Върнах се в Каер Кадарн и намерих Артур на стражевата платформа над западната порта на крепостта, където преди толкова години ми беше говорил за дълга на войника. Войникът трябва да се бие заради онези, които
които не могат сами да се защитават, каза ми той. Това бе неговото верою и през всичките тези години се беше сражавал за детето Мордред, едва сега се биеше заради себе си, но бе загубил всичко, което искаше. Предадох му отговора на Ланселот, той кимна и ме отпрати с ръка. Късно вечерта Гуинивир изпрати Гуидир да ме повика. Детето се изкатери на отбранителната площадка, където стоях с хората си и ме дръпна за наметалото. Чичо Дерфел, погледна ме той плахо. Майка те вика, беше изплашен, в очите му имаше сълзи. Погледнах към Артур, но той изобщо не ни забелязваше, така че слязох по стъпалата и отидох с Гуидър в колибата на копиеносеца. Сигурно бе тежко унижение за наранената и гордост да се реши да ме повика, но Гуинивир искаше да предаде съобщение на Артур, а знаеше, че той няма по-близък приятел в Каер Кадарн от мен. Изправи се, като ме видя да влизам в колибата. Поклоних се и зачаках. Тя каза на Гуидър да отиде да поговори с баща си. Колибата бе висока едва колкото Гуинивир да стои изправена. Лицето й се бе издължило, почти измършавяло, но тъгата сякаш и придаваше сияйна красота, от каквато преди я лишаваше гордостта. Нимю ми каза, че си видял Ланселот. Говореше толкова тихо, че трябваше да се приведа напред, за да я чувам. Да, лейди, видях го. Дясната й ръка несъзнателно си играеше с гънките на роклята. Не поиска ли нещо да предадеш? Не, лейди. Гуинивир впи в мен огромните си зелени очи. Моля те, Дерфел, тихо отрони тя. Аз му предложих да изпрати някакво съобщение за вас, лейди. Но той не каза нищо. Тя се свлече върху някаква грубо скована пейка. Мълчеше и аз се загледах в един паяк, който се спусна от покрива, увиснал на нишката си, която ставаше все по-дълга, а паякът се приближаваше все повече и повече до косата на Гуинивир. Не можех да откъсна очи от него, чудейки се дали да го махна или да го оставя да прави каквото си ще. Ти какво му каза? Попита тя. Предложих му да се бие с него, лейди, само ние двамата, Хюел Бейн срещу острието на Христос. После обещах да влача голото му тяло из цяла Домнония. Тя тръсна гневно глава. Да се биете и с кадиво Гуинивир. Само това знаете да правите, диваци такива. Изведнъж затвори очи и застина. Съжалявам, лорд Дерфел. Тихо каза тя. Не трябваше да те обиждам, още повече когато имам нужда от теб, за да помолиш лорд Артур за една услуга. Тя вдигна очи към мен, аз видях, че мъката е не по-малка от мъката на Артур. Ще го помолиш ли? За какво, лейди? Помоли го да ме пусне, Дерфел. Кажи му, че ще замина отвъд морето. Кажи му, че ще му оставя нашия син и че той наистина е наш син и че ще замина и той никога няма да ме види, нито ще чуе за мен. Ще го помоля, лейди. Обещах аз. Тя долови съмнението в гласа ми и тъжно се вгледа в мен. Паякът бе изчезнал в гъстата и червена коса. Мислиш, че ще откаже ли? Изплашено прошепна тя. Той ви обича, лейди. Толкова силно ви обича, че, струва ми се, никога няма да може да се раздели с вас. Една сълза се отрони и се търкулна по бузата й. И какво ще прави с мен? Попита тя, но аз не отговорих. Какво, Дерфел? В гласа й затрептя частица от предишната й сила. Кажи ми, ще намери сигурно място за вас, лейди, и ще ви държи там под стража. Отвърнах аз нежелание. И всеки ден ще мисли за нея, мина през главата ми, всяка нощ ще я вижда в сънищата си и всяка сутрин ще открива, че я няма. Ще се отнасят добре с вас, лейди, уверих я тихо. Не, истена тя. Сигурно бе очаквала смъртна присъда, но това бъдеще в клетка и се стори още по-ужасно. Кажи му да ме пусне, Дерфел. Само му кажи да ме пусне. Ще го помоля, обещах отново. Но не вярвам да се съгласи. Мисля, че не би могъл. Тя се разплака неудържимо, скрила лице в ръцете си. Почаках малко и тъй като нищо не казваше, излязох от колибата. Гуидър бързо се бе отказал от мрачната компания на баща си и искаше да се върне при майка си, но аз го взех със себе си и го накарах да ми помогне да почистим и да наточим екскалибур. Горкият Гуидър бе изплашен,
защото не разбираше какво става, а нито Гуинивър, нито Артур можеха да му обяснят. «Майка ти е много болна», казах му аз. «А болните хора, знаеш, понякога трябва да остават сами», усмихнах се. «Може би ще ти разрешат да дойдеш да живееш с Моруена и Серен. Ще може ли? Мисля, че майка ти и баща ти няма да имат нищо против. А на мен тази идея много ми харесва. Недей да търкаш така меча. Наостри го. Дълги плавни движения. Ето така. По обяд отидох до западната порта и зачаках вестоносеца на Ланселот. Но никой не дойде. Никой. Войската на Ланселот се разпръсваше, както се пръскат пясъчинките върху камък под ударите на дъждовните капки. Малцина тръгнаха на юг заедно с Ланселот. Слънцето огряваше белите лебедови крила на шлема му. Но повечето от неговите войни дойдоха на поляната в подножието на Каер Кадарн, положиха на земята копията, щитовете и мечовете си и коленичиха в тревата, оставяйки се на милостта на Артур. «Ти победи, господарю», казах аз. «Да, Дерфел», кимна той без да става. Така изглежда. Беше пуснал брада, а тя бе толкова посребряла, че го правеше по-стар. Не по-слаб, а по-стар и по-мъжествен. Отиваше му. Полъх на вятър развя мечката над главата му. Седнах до него. «Принцеса Гуинивър», започнах аз, загледан във вражите войници, които оставяха оръжията и коленичиха под нас. Ме помоли да говоря с теб. Той не каза нищо. Дори не ме погледна. «Тя иска да си отиде», прекъсна ме Артур. «Да, господарю, с нейния морски орел», добави той мрачно. «Не каза такова нещо, господарю». «Къде друга да би могла да отиде?» запита Артур и студено ме погледна. Той пита ли за нея? «Не, господарю». Нищо не каза. Артур се засмя, но това бе жесток смях. «Горката Гуинивър, горката, горката Гуинивър. Той не я обича, нали?» Била е просто една красива вещ за него, още едно – огледало, в което да се възхищава на собствената си красота. «Това сигурно я съсипва, Дерфел. Тя ви моли да я освободите», настоях аз, както бях обещал. «Ще ви остави Гуидър, ще замине». «Не може да ми поставя никакви условия», гневно заяви Артур. «Никакви. Така е, господарю», съгласих се аз. Направих каквото можах за нея, но нищо не постигнах. «Ще остане в Думнония», отсече Артур. «Да, господарю. И ти ще останеш тук», заповяда дрезгаво той. «Мордред може да те освободи от клетвата към него, но аз не. Аз съм твоят господар, Дерфел, а ти си мой съветник и ще останеш тук с мен. От днес нататък ти си моят велик боец». Обърнах се да погледна излъскания и наточен меч, поставен на кралския камък. «Още ли съм велик боец на краля, господарю?» «Ние си имаме крал», отвърна той, «и аз няма да престъпя тази клетва, но ще управлявам тази страна. Аз и никой друг, Дерфел». Спомних си за моста над реката Понт, която пресякохме преди да влезем в сражение с Айл. «Щом не искаш да си крал, господарю», казах аз, «тогава ще бъдеш император. Ще бъдеш господар на кралете». Той се усмихна. Това бе първата усмивка на лицето му, от момента в който ни мю дръпна черната завеса в морския дворец. Беше едва доловима, но все пак усмивка. Освен това не отхвърли и титлата, предложена от мен. «Император Артур, господар на кралете». Ланселот си отиде, а това, което остана от войската му, сега коленичеше пред нас в ужас. Знамената им лежаха на земята, а до тях – копията и щитовете им. Лудостта връхлетя върху Думнония като грамотевична буря, но отмина, а Артур победи и сега под нас цяла армия чакаше милостта му на колене под високо издигналото се лятно слънце. Точно за това бе мечтала някога Гуинивър. Думнония в краката на Артур и мечът му върху кралския камък, но вече бе твърде късно за нея. Но за нас, които бяхме останали верни на клетвите си, това бе отдавна жадуван миг, защото сега Артур бе крал, макар и без титла. Бележки на автора, приказките за търсене на казани са често срещани в келтския фолклор. В тях обикновено войни търсят някакъв магически съд в тъмни и опасни места.
За големия ирландски герой Кучулейн се разправя, че откраднал вълшебен казан от могъща крепост. Темата се появява и в уелските митове. Днес е доста трудно да се установи източникът на тези приказки, но може с голяма увереност да се твърди, че популярните през средновековието легенди за търсенето на свещения Граал са просто християнизирани преработки на много по-старите митове за вълшебните казани. В една от тези древни приказки се говори за свещения съд на Клидно Ейдин, казанът, който бил едно от 13-те съкровища на Британия. Тези съкровища изчезват от съвременните преработки на артурианската сага, но те са присъствали неизменно в по-ранните времена. Списъкът на съкровищата е различен в различните извори, затова в книгата съм направил една компилация по свое усмотрение. Но обяснението на Нимю за произхода на изброените предмети на страница 100 е чиста измислица. Казаните и магическите съкровища доказват, че събитията се развиват в езически времена. Затова е странно как е могло да се стигне до това дълбоко християнизиране на легендите за Артур по-късно. Бил ли Артур враг на Бога? Някои ранни легенди наистина дават основание да се предполага, че келтската църква е била враждебно настроена към Артур. В житието на С.В. Падърн, например, се казва, че Артур откраднал червената туника на светеца и се съгласил да я върне едва когато светецът го закопал до врата в земята. Друга да се твърди, че Артур откраднал олтара на С.В. Каранок, за да го използва като маса за хранене. В много жития на светци Артур е описан като тиран, възпиран единствено от набожността и молитвите на светите мъже. Изглежда С.В. Кадок е бил известен противник на Артур. В житието на светеца се описват редица негови победи над Артур, включително и безвкусната история, в която Артур, ядосан, че двама избягали влюбени прекъснали играта му на зарове, се опитал да изнасили момичето. Този Артур, крадец, лъжец и насилник, явно не е Артур от познатата днес легенда, но подобни истории наистина дават основание да се предполага, че по някакъв начин Артур си е спечелил силната неприязан на ранната църква и най-простото обяснение за тази враждебност е фактът, че Артур е бил езичник. Това не може да се твърди със сигурност, нито пък можем да гадаем какъв точно езичник е бил. Местната британска религия, друизмът, е толкова забравена през 4-те века на римското господство, че в края на 5-ти век от нея е останало твърде малко. Без съмнение обаче друизмът все още е имала влияние в някои райони на Британия. Съдбовният удар върху старите британски вярвания бил нанесен през черната 60 година, Сейл, Хере, когато римляните опустошили Инисмон и така унищожили култовия център на вярата. Линсерик Бач, езерото на малките камъни, е съществувало и археолозите предполагат, че това е било важно място за извършване на друидски ритуали, но за съжаление езерото и околностите му били заравнени по време на Втората световна война, когато разширявали летище Вели. Вярванията, съперничили на друизма, били донесени от римляните и за известно време митраизмът бил реална заплаха за християнството, а други богове като Меркурий и Изида също били почитани, но от всички внесени религии християнството имало най-голям успех. То се разпространило дори в Ирландия, пренесено там от С.В. Патрик, брит християнин, за който се смята, че използвал лист от детелина, за да разяснява доктрината за триединството. Саксите изкоренили християнството в завладените от тях британски земи, така че англичаните трябвало да чакат още 100 години. Докато С.В. Августин Кентърбарийски посее отново вярата в Луегир. Християнството на Августин било различно от по-ранната келтска религия. Великден се празнувал в друг ден и вместо друидска тонзура, при която бръснали косата над челото, новите християни оформяли по-познатия обръснат кръг на темето. И тук, както в Кралят на зимата, съзнателно въведох някои анахронизми. Артурианските легенди са дяволски сложни, преди всичко, защото включват най-различни истории, много от които, например легендата за Тристан и Изолда, се появяват като самостоятелни митове и едва по-късно постепенно са включени в много по-обширната артурианска сага.
Веднъж наистина се опитах да изоставя всички по-късни интерполации, но това щеше да ме лиши наред с много други неща от Мерлин и Ланселот. Затова позволих на романтизмът да надделее над педантичността. Признавам, че включването на думата Камелот е пълна безмислица от историческа гледна точка, защото това име се появява едва през 12 век, така че Дерфел не би могъл да го чуе. С течение на вековете някои герои като Дерфел, Синуин, Кълхуч, Гуенхуивач, Гуидър, Амхар, Лохолт, Динас и Лавейн изчезнали от легендите и на тяхно място се появили нови като Ланселот. Други имена претърпели промени през годините. Нимю се превръща в Вивиен, Сейв Кей, а Паредур в Парсивал. Най-ранните имена са уелски и може би са трудни за произнасяне. Но като изключим Екскалибур и Гуинивер, аз съм ги предпочитал, защото те по-точно предават атмосферата, господствала в Британия през 5 век. Артурианските легенди са уелски митове и Артур е предшественик на уелсците, а неговите врагове, като Сер Дик и Аел, са хората, които по-късно ще станат известни като англичани и на мен ми се стори по-правилно да подчертая уелския произход на легендите. Разбира се, не мога да твърдя, че трилогията «Сказание за Артур» е прецизна история на онези години, дори не е и опит за написване на такава история. Това е просто друг вариант на фантастичната и сложна сага, която макар и дошла до нас от една варварска епоха, още ни очарова, защото е наситена с героизъм, романтика и трагедия.